Правилно. Ти християни ли си? Леофрик се замисли за секунда. Предполагам, че да, израмжа на края. Но ти не си, нали? Поклатих глава, показвайки му чука на Тор, и той се изсмя. И какво ще правиш, Ерслинг, ако се върнеш при своите варвари? Освен да гониш кръвната си връжда, това беше добър въпрос, и аз го обмислих до толкова, доколкото позволяваше пивото в корема ми. Ще служа на мъж, не има Рагнар, казах, така както служих на баща му. А защо си напуснал баща му? Защото го убиха. Излиза, че придатчаните трябва да имаш жив господар, смръщи вежди Леофрик, иначе си нищо. Точно така, сега съм нищо. Но искам да се върна в Нортумбрия и да си върна бащиния замък. И Рагнар ще направи това за теб. Възможно е. Мисля, че баща му щеше да го направи. И след като си го върнеш и станеш лорд, ще бъдеш ли свободен в собствената си земя? Или пак датчаните ще те управляват. Датчаните ще ме управляват. Значи ще си доволен да бъдеш роб. Така ли? Да, господарю. Не, господарю. Дайте да ви държа чепа, докато пикаете отгоре ми, господарю. А кое ще е по-различното, ако остана тук? Попитах мрачно. Ще водиш мъже в битка. Алфред си има достатъчно военачалници. И смях се, но Леофрик поклати глава. Не, няма. Някои наистина са добри, но се нуждае от още. Казвах му онзи ден на кораба, когато остави проклетниците да избягат, молих му се да ме прати на сушата и да ми даде хора, обаче получих отказ. Масивният му юмрук удари по масата. Уверявах го, че съм добър воин, но копелето пак ми отказа. Ето значи, рекох си, какъв е бил поводът за препирнята им. И защо ти отказа? Попитах. Защото съм неграмотен, изръмжа Леофрик и нямате първа да седна да се уча. Веднъж опитах и нищо не излезе. При това не съм лорд, нали? Не съм дори тан. Аз съм просто един робски син, който случайно умее да убива кралските врагове. А това не е достатъчно за Алфред. Според него съм можел да съдействам. Той произнесе думата така, сякаш горчеше на езика му, на някой от неговите старейшини, но не и да бъда пълководец, защото не умея да чета, и няма изгледи да се науче. Аз пък умея, изпъчих се, вероятно под въздействие на алкохола. Е, май взе да ти просветва под шапката, Ерслинг, ухили се Леофрик. Значи си проклет лорд и грамотен при това, не съвсем, малко. Колкото да чета къси думи, но можеш да се научиш. Мога да се науча, отвърнах след кратък размисъл. И тогава ще кажем на Алфред, ето, имаме 12 кораба с готови екипажи. Защо не сложиш лорд Ерслинг да ги командва? Той ще ти пъхне книга в ръката, ти ще му прочетеш завъртените думички и тогава ще поведе момчетата в бой и ще разпердушиним любимите ти датчани, нали? Не отвърнах нито да, нито не, защото и сам не знаех какво искам. Притесняваше ме, че който и да ми предложи нещо, все се съгласявах. Когато седях на брега с Рагнар, ми се щеше да го последвам. Сега пък бях съблазнен от визията за бъдещето на Леофрик. Нямах увереност в душата, затова вместо да отговоря положително или отрицателно, се върнах в двореца и там попаднах на Мерелена. девойката, предизвикала сълзите на Алфред в нощта, когато го подслушвах в марсийския лагер край Снотенгахам. За разлика от него обаче, аз знаех какво да правя с нея и после не плаках. А на следващия ден, по настояване на Леофрик, поехме към Сипанха. Глава 9. След като четете това, предполагам, че вече сте грамотни, което най-вероятно ще рече, че някой проклет монах или свещеник ви е шляпал през ръцете, пердашил зад врата или дори по-лошо. С мен, разбира се, не правеха така, защото вече не бях малък, но пък трябваше да понасям противния им кикот, докато се борех с буквите. Обучаваше ме най-вече белка, мърморейки през цялото време, че го откъсвам от истинската му работа. А тя бе писането на житието на някой си суитун. Едно, епископ в Уинчестър от времето, когато Алфред бил дете. Друг свещеник превеждаше книгата на латински, понеже Белка не владееше този език достатъчно добре за целта. После страниците бяха изпращани в Рим с надеждата, че Суитун ще бъде провъзгласен за светец. Алфред проявяваше жив интерес към начинанието, и постоянно влизаше в стаята да пита Белка дали знае, че Суитун веднъж проповядвал Евангелието на пастърва или пък че пял псалм на някоя чайка. Отчето записваше с голямо вълнение историите, за да се върне неохотно после към текста, с който се тормозех аз. Че ти на глас ми нареждаше, сетне протестираше бурно. Не, не, не. Форайден right означава да претърпиш корабокрушение. Това е животът на свети Павел. Утрет и апостолът е имал корабокрушение. А съвсем не думата, която четеш. Значи не е фор Егнис. Взирах се аз, разбира се, че не, отвръщаше той, почервенял от негодование. Тази дума означава. Тук млъкваше, давайки си сметка, че ме учи само да чета на английски, а не да го говоря. Проститутка, казвах аз. Знам какво означава. Знам дори по колко пари вземат. В кръчмата на чат има една червенокоса, която Фоорайен, прекъсваше ме той. Думата е Фоорайен. Продължавай нататък. Това бяха странни седмици. Вече бях голям мъж, войн, но в стаята на Белка сякаш бях отново малко момче, което се бореше с черните букви, пъплещи по напукания пергамент. Учех за делата на светците и в крайна сметка Белка не устоя на изкушението да ми даде да почета от неговото нарастващо житие на Суитун. Очакваше да подскочи от възторг, но вместо това аз потръпнах от отвращение. Не може ли да намерим нещо по-интересно? По-интересно! Здравото му око ме изгледа окурително. Например за войната, за датчаните. За мечове, щитове и копия. Кой ще пише за подобни ужасни неща? Е, има някои поеми. Той направи гримаса и очевидно реши да не ме просветлява повече относно воинствените поеми. Но това тук почука с пръст по пергамента. Ще те осени с вдъхновение. Голямо вдъхновение, няма що. Как суитуно направил няколко щупани яйца, това е било свято дело, смъмриме белка. Жената била стара и бедна, а яйцата единственото и притежание. Като се препънала и ги счупила, я грозяла гладна смърт. А светецът ги направил отново цели и тя, слава на Бога, успяла да ги продаде. Но защо просто не е дал пари, настоявах аз или не я е завело дома си да я нахрани като хората, това е чудо, не отстъпваше Белка. Проявление на Божията сила. Бих искал и аз да видя чудо, казах, спомняйки си за гибелта на крал Едмунд. Тък му там ти е слабостта, рече строго Белка. Трябва да имаш вяра. Чудесата правят убеждаването лесно, затова никога не бива да се молиш за тях. Много по-добре е да откриеш Господа чрез вяра, отколкото чрез чудеса. Тогава защо изобщо ги има? О, за Бога, утрет изпъшка бедният човек. Просто продължавай да четеш. И аз продължавах. Но животът в Сипанхам не беше само четене. Алфред ловуваше поне два пъти седмично, макар това да не бе ловът, който познавах от север. Той никога не преследваше глигани, предпочитайки да стреля с лък по елени. Дивечът бе гонен към него от викачи и ако животното не се появеше достатъчно бързо, той се отекчаваше и се връщаше към своите книги. Всъщност струваше ми се дори, че ходи на лов не защото му харесва, а защото това се очаква от един крал и той, ще не ще, трябва да го търпи. Аз от своя страна го обожавах. Убивах вълци, елени, лисици и глигани и именно така се запознах с Етелуолт. Етелуолт беше най-големият племенник на Алфред, който трябваше да наследи баща си, крал Етелред. Той вече не беше момче, тъй като бе само с около месец по-малък от мен и двамата в много отношения си приличахме, като се изключи това, че той винаги бе пазен от баща си и чичо си, никога не бе убивал човек и дори не бе участвал в сражение. Инак беше висок, добре сложен и див като необязден жребец. Имаше дълга черна коса, типичното тясно лице на фамилията и плъмтящи очи, които привличаха вниманието на не едно слугинче. Всъщност на всяка девойка. С него и Леофрик ловувахме заедно, пиехме заедно, а също навестявахме бардаците заедно. Стига да успееше да се измъкне от свещениците, които го пазеха. Той постоянно се оплакваше от чичо си, но само на саме мен и никога пред Леофрик, от когото се боеше. Алфред ми открадна короната, каза при поредния ни разговор. Уитанът е решил, че си още малък и стъкнах аз. Е, вече не съм малък, нали? възнегодува той. Защо тогава не се оттегли? Надигнах чашата си в подкрепа на идеята, но не казах нищо. Дори не ми дава да се бия, продължи ядно етелоот. Кани се да ме прави свещеник, негодникът проклет. Той отпи от пивото си и ми хвърли сериозен поглед. Поговори с него, утрет. И какво да му кажа? Че не искаш да ставаш свещеник. Не, това го знае. Кажи му, че ще се бия с теб и Леофрик. Помислих и поклатих глава. Нищо няма да излезе. Защо? Защото той се бои да не си изградиш име. Как така? Смръщи озадачено чело е телоот. Ако станеш прочуд войн, отвърнах, уверен, че съм прав. Хората ще те следват. Ти си принц, което е достатъчно опасно за Алфред, но ако се покриеш и с бойна слава, вече ще е прекалено, не мислиш ли, на божното му копеле. Процеди е Лоут, като отметна черните кичури от челото си и се загледа мрачно подир червенокосата е амфлет, която привличаше куп посетители в таверната и за това притежаваше собствена стая. Господи, колко е красива! Знаеш ли, че веднъж са го хванали да опъва монахиня? Кого, Алфред, така съм чувал? Все тичал подир фустите, не е могъл да си държи оная работа в гащите. А сега свещениците са му влезли под кожата. Знаеш ли какво заслужава? Просто да взема и да му резна гръкляна. Само спомени това пред някой друг и като нищо ще те обесят. Мога да избягам и да се присъединя към датчаните. Би могъл, отвърнах. Дори ще ти се зарадват. А после ще ме използват, попита той, показвайки, че не е съвсем глупав. Ще станеш като Егбърт или Бургрет, кимнах. Или като онзи новия в Мерсия. Киолулф, същият. Крал на тяхно подчинение. Кеолулф бе мерсийски лорд, провъзгласен за крал на страната си след бягството на Бургрет Фрим, но и той не беше по-истински владетел от предшественика си. Разбира се, е се чеше монети и раздаваше правосъдие, обаче всички знаеха, че в съвета му седят датчани и че той не смее да стори нищо, което би му навлякло гнева им. Това ли е, което искаш? Попитах. Да избягаш при датчаните и да станеш техен слуга? Не, Поклати глава той, размазвайки с пръст разлятото по масата пиво. По-добре да не правя нищо. Нищо, ако просто изчакам, оживи се той. Копелето може да умре. Нали и без това все боледува. Не вярвам да изкара дълго, а синът му е още бебе. Затова нели камбаната, аз ще стана крал. О, Господи Исусе! Последното богохулство бе изречено по повод на двама свещеници от неговия антураж които тък му влизаха в кръчмата. Макар те да приличаха повече на тъмничари, отколкото на придружители на знатна особа, и да се бяха появили, за да го намерят и отведат в леглото. Белка не одобряваше моята дружба с Телуолт. Той е лекомислен младеж, повтаряше ми. Нали според теб и аз съм такъв. Но не е нужно взаимно да насърчавате лекомислието си. А сега нека прочетем как Свети Суитун построил източната порта на града. До празника Богоявление вече бях грамотен колкото умно 12 годишно хлапе или поне така считаше Беока. Това бе достатъчно за Алфред, който в крайна сметка не искаше от мен да чета Евангелия, а само да разбирам заповедите му, ако реши да ми прати такива. Именно с тази цел бях изтърпял досадното обучение и всички истории за подвизите на Свети Суитун с пастърви чайки, с чупени яйца и какво ли още не. Леофрик – и аз искахме да командваме войски, а тяхното предоставяне зависеше от краля. Всъщност нямаше кой знае колко войски за командване. Западно-саксонската армия бе разделена на две части. Първата и по-малка представляваше личната гвардия на Алфред, чиято роля бе да охранява него и семейството му. Те не вършиха нищо друго, защото бяха професионални войници, но броят им бе незначителен и двамата с Леофрик не искахме да имаме нищо общо с тях. Да пази Малфред щеше да означава постоянно да сме близо до него, което на свой ред означаваше да ходим на църква. Втората и далеч по-голяма част на армията бе Фирдът или наборната войска. Всяка провинция, управлявана от своя лорд и наместниците му, отговаряше за набирането на Фирд, който предполагаемо включваше всеки мъж на боеспособна възраст, а това бе огромна цифра. Само Хамптоншир, например, можеше лесно да призове 3000 души под знамената, а в Уесекс имаше 9 провинции с подобни размери. И все пак, като се изключат личните гвардии на съответните управници, фирдът се състоеше най-вече от фермери. Някои притежаваха подобие на щитове, копия и брадви имаше в изобилие, но мечовете и броните не достигаха и което бе още по-лошо, фирдът винаги проявяваше нежелание да напуска своята област особено когато имаше земеделска работа. Победата при Ескхил, единствената, която западно-саксонците бяха спечелили срещу датчаните, бе завоювана най-вече от личните гвардии. Тези професионални войници, разделени между Алфред и брат му, бяха повели сражението, докато фирдът изглеждаше заплашително, както обикновено, но се намеси едва тогава, когато изходът вече бе ясен. Накратко казано, от селското опълчение, имаше приблизително толкова полза, колкото от дупка в дъното на лодка. Но тък му оттам Леофрик можеше да очаква да набере хора. Не биваше да забравяме и екипажите на корабите, които прекарваха зимата, пийки кръчмите в Хамтун. Леофрик искаше тези мъже, но за целта Алфред първо трябваше да ги извади изпод командването на Хакка. За наше щастие, самият Хакка дойде в Сипанхам, за да иска да го освободят от флота. Каза на Алфред, че всеки ден се молял никога повече да не види океана. Хващаме морска болест, господарю. Алфред винаги проявяваше съчувствие към чуждите на разположение, понеже сам често боледуваше, а и трябва да е виждал неспособността на Хакка да се справя с флота, но проблемът му беше с кого да го замени. За да го реши, той свика съвет от четирима епископи, двама абати и един свещеник. Научих от Белка, че всички заедно се молили Господ да ги осени новото назначение. Направи нещо, израмжа ми Леофрик. Какво по дяволите очакваш да направя? Нали имаш приятели свещеници? Говори с тях. Говори с Алфред Ерслинг. Той вече рядко ме наричаше така, освен когато беше ядосан. Той не ме харесва, отвърнах. Ако поискам ние да командваме флота, ще го даде на всеки друг, но не и на нас. Нищо чудно да го повари на някой епископ да го вземат мътните, каза Леофрик. В крайна сметка е Амфлет бе тази, която ни спаси. Червенокоската бе добра душа и имаше особена слабост към Леофрик. Затова, като ни чуда се препираме, седна при нас, плесна с длани по масата, за да ни накара да млъкнем и попита какво ни тормози. После кихна, понеже имаше хрема. Аз искам ето този безполезен ерслинг. Посочиме с палец Леофрик да стане командир на флота, само, че той е твърде млад, твърде грозен, твърде див и при това е езичник, а Алфред слуша своята пасмина от епископи, които накрая ще назначат някой книжен червей, дето не различава дръжката на греблото от оная е си работа. Кои са епископите? Поинтересува се Амфлет. На Скирбурнан, Уинтансестър, Уинбурнан и Ексансестър. Отвърнах и аз. Тя се усмихна, кихна отново. И два дни по-късно аз бях повикан на аудиенция при Алфред. Както се оказа, епископът на Ексансестър си падал по червенокосите. Алфред ме посрещна в голямата си зала, красиво помещение с водест таван от дебели гради и каменно огнище по средата. Стражата ни наблюдаваше от вратата, където се тълпяха просители, чакащи да видят краля, а в другия край се молеше групичка свещеници. Но ние двамата бяхме сами край огнището. Алфред крачеше напред-назад, докато говореше. Каза, че обмислял дали да не ме сложи начало на флота. Само обмислял, подчерта, Господ направлявал неговия избор, но сега трябвало да изслуша и мен, за да прецени дали Божият съвет е в съзвучие със собствената му интуиция. Той отдаваше голямо значение на интуицията. Веднъж ми изнесе цяла лекция на тема как вътрешното око на човека можело да му донесе висша мъдрост. Вероятно е бил прав, но назначаването на флотски командири изискваше не толкова мистично просветление, колкото намиране на суров боец, имащ желание да избива датчани. Кажи ми, изглеждаме подвежди. Това, че се научи да четеш, усили ли вярата ти? Да, господарю, отвърнах с престорен плам. Наистина, попита Алфред със съмнение в гласа. О, житието на свети Суитун, делата на свети Чад. Две, казах, махвайки с ръка за да покажа колко силно са ми въздействали. После млъкнах, защото не можех да измисля похвали, достатъчни, за да задоволят този досаден човек. Благословеният чат. подеща щастливо той. Знаеш ли, че хора и добитък са били изцелявани с пръха от мощите му? Същинско чудо, милорд, хубаво е да чувам подобни неща от устата ти, утрет, каза Алфред. Радвам се на новопридобитата ти вяра. Тя ми носи велико щастие, господарю отвърнах със сериозна физиономия. Защото единствено чрез вярата в Бога ще наделеем над датчаните. Не ще и съмнение. Казах с толкова ентусиазъм, колкото можех да събера, чудейки се защо просто не ме назначи за командир на флота и не приключи. Но той беше в разговорливо настроение. Помня, когато за пръв път те срещнах. Продължи. Бях поразен от детската ти вяра. Тя бе вдъхновение за мен. Утрет. Радвам се, господарю. А после Смръщи се той долових, как тя отслабва от теб. Бог подлага всички ни на изпитание. Така е. Така е. Лицето му изведнъж се сгърчи. Той винаги бе страдал от различни недъзи. Бе припаднал дори на собствената си сватба, макар че тогава може да е било и от ужас, за дето се жени. Знаех, че по-рано е имал хемороиди, толкова кървави и болезнени, че не можел да сяда на задника си. Те още го налягаха понякога, но напоследък основното, което го тормозеше, бяха режещите болки в корема. Бог наистина ни изпитва, каза, що му попремина. И бих искал да мисля, че ти си издържал успешно неговата проверка. Вярвам, че е така, милорд, промълвих смирено, чудейки се кога този абсурден разговор най-сетне ще приключи. И все пак се колебая дали да те назнача. Ти си млад. Вярно е, че си от благородно потекло и че доказа своето усърдие с книгите но е по-вероятно човек да те открие в някоя кръчма, отколкото в църквата. Прав ли съм? Това ме накара да млъкна за секунда, ала после се сетих за нещо, чуто от Белка по време на безкрайните ни занимания и без да мисля, без дори да знам какво означава, го изрекох. Дойде човешкият син, който яде и пие. И казвате, ето човек лаком и винопиец. Три. Довърши Алфред вместо мен. Слава на Господа! Самият Христос е бил обвинен, задето влиза в кръчмите, а аз го забравих. Има го в светото писание. Боговете ми помагат, рекох си. Този човек се опиваше от религията, както други от виното, но не беше глупак, защото пак ме клъвна, коварно като змия. Чувам, че прекарваш доста време с племенника ми и го отвличаш от уроците. Заклевам се, господарю, рекох, слагайки ръка на сърцето си че единствено го разобеждавам от неговото безразсъдство. И това в общи линии бе вярно. Никога не бях подкрепял Етелоот в побуйните пориви на фантазията му, включващи бягство при датчаните или рязане гръкляна на чичо му. Насърчавах го само в пиенето, богохулството и ходенето по курви, но не считах тези неща за безразсъдни. Заклевам се е могъща фраза. Всичките ни закони се основават на клетви. Животът, верността и предаността зависят от тях и мисля, че това най-сетне го убеди. Благодаря ти, утрет, каза сериозно той. Трябва да споделя с теб, че за мое очудване епископът на Ексансестър Еймълсън е имал сън, в който Божи вестител му се явил и му казал, че ти трябва да станеш началник на флота. Божи вестител, повдигнах вежди. Ангел, утрет, слава на Бога, отвърнах, мислейки си колко ли ще се зарадва е амфлет, щом разбере, че е станала ангел. И все пак, продължи Алфред, смръщвайки отново чело от болка в задника или в корема си. И все пак, повтори, и аз знаех, че предстои нещо неочаквано. Притесняваме, че си нортумбриец и че предаността ти към Уесекс не идва от сърцето. Но нали съм тук, ми лорд? Да, но до кога? Докато датчаните си отидат. Трябват ми хора, каза той, игнорирайки репликата ми, които да са привързани към мен чрез Бог, чрез любов чрез дълг, чрез страст и чрез земя. Аз имам земя в Нортумбрия, подхвърлих, мислейки си за Бебанбург, чрез Уесикска земя, подчерта Алфред. Такава, която да притежават, да бранят, да са готови да се бият за нея. Благословена мисъл, казах със свиване под лъжичката заради онова, което подозирах, че ще последва. Но то не последва веднага. Той рязко смени темата и заговори много разсъдливо за датската заплаха. Флотата ни, утрет, успя да намали викингските набези, но очаквам новата година да ни донесе нова вълна от датски кораби, срещу които нашите 12 съда няма как да се опълчат. Не мога да рискувам да ги изгубя, затова смятам да направя друго. Езичниците най-вероятно ще нападнат по суша, по течението на Темес и по море от към южния ни бряг. Аз мога да удържа едното, но не и другото, затова работата на командира на флота ще бъде да следва техните кораби и да ги турмози. Да ги разсейва. Да ги кара да се озъртат зад гърба си, докато аз унищожавам сухопътната им армия. Казах, че идеята е добра и вероятно наистина беше такава. Макар да не разбирах как 12 кораба ще успеят да турмозят няколко стотин, но този въпрос можеше да изчака до пристигането на врага. После Алфред се върна на темата за Земята. Която явно бе решаващият фактор за това дали ще ми повери командването или не. Искам да те привържа към себе си, утред рече на Търтено. Ще положа клетва, милорд. Клетвата си е клетва, но искам да принадлежиш на Уесекс. Това е висока чест, отвърнах. Какво друго можех да кажа? Той се усмихна така, сякаш ми правеше услуга, и най-сетне изплю камъчето. В Дефнашир има едно момиче. Сираче което бих желал да видя за мен. Слушах мълчаливо. Каква полза да протестираш, що мечът на палача вече е издигнат над главата ти? Името е Милдрит, продължи Алфред, и аз я ценя високо. Благочестива девойка, скромна и вярна. Баща й беше наместник при лорд Ода и тя ще донесе на съпруга си земя. Добра земя, която искам да попадне в ръцете на добър стопанин. Положих усилия да се усмихна, но не знам доколко ми се удаде. Щастливец ще е мъжът, взел момиче, ценено от самия крал. Що ме така, върви и се ожени за нея, спусна се мечът. Тогава ще те направя командир на флота. Да, господарю, казах. Леофрик, разбира се, щеше ще да се пръсне от смях. Сече му пипето, заключи, щом се посъвзе. Ще те прави западно саксонец, а... И какво знаеш за тази хубавица, че се казва Милдрит? и че е благочестива, че каква друга ще е. Нямаше да му бъде любимка, ако си виреше краката под път и над път. Освен това е сираче и е на 16 или 17 години. Майчице, толкова стара. Трябва да е някой уродлив таласъм. Сега сигурно си протрива коленете от молитви да не бъде обезчестена от Ерслинг като теб, но какво да се прави, такава и била съдбата. Е, хайде да те женим, че ни чакат датчани за убиване. Беше зима. Прекарахме в Сипанхам коледата, която нямаше нищо общо с Юле. И после се отправихме на юг, сред мраз, дъжд и вятър. Отец Уили Балт, който все още бе флотски свещеник, също ни придружаваше. Защото планът ми бе, след като стигна Дефнашир и свърша най-необходимото там, да поема директно към Хамтун, за да се уверя, че зимната работа по 12-те кораба се извършва както трябва. Корпусите трябваше да се изтържат и почистят, Пролуките да се запушат добре и замажат с катран, за да са готови за пролета. Тези мисли ми напомниха за датчаните и брида, и аз се зачудих къде ли е тя, какво прави и дали някога ще се срещнем отново. А също и за Рагнар, дали бе открил тира, жив ли бе още Кертан. Всички те сега сякаш обитаваха друг свят, от който аз се бях отделил, безнадежно затънал в подреденото съществуване на Алфред. Той се опитваше да ме превърне в западно саксонец и наполовина бе успял. След клетвата за вярност на Уесикс ми предстоеше Уесикска женидба, но аз продължавах да лелея старата мечта да си върна Бебанбург. Обичах Бебанбург, но почти толкова се влюбих и в Девнашир. Когато бе създавал света от тялото на Емир, 4, Тор добре се бе потрудил върху тази област и върху съседната й Торнсета. И двете изобилстваха от зелени хълмове, и бистри потоци, плодородни поля, тучни ливади и удобни пристанища. Човек можеше да живее добре във всяка от тях и аз навярно щях да съм щастлив в Дефнашир, ако не обичах Бебанбург повече. Яздихме по долината на река Уиск, по край обработени ниви, заможни селца и високи замъци, докато не стигнахме главния град Ексансестър. Той бе построен от римляните във вид на крепост върху един хълм над реката, ограден със стена от тухли и камък, която все още стоеше. И стражите ни спряха, щом се озовахме пред северната и порта. Дошли сме да видим лорд Ода, каза Уилибалт. По каква работа? Кралска, отвърна важно той, размахвайки писмото с печата на Алфред. Съмнявам се, че стражите са го познали, но останаха достатъчно впечатлени, за да ни пуснат. Градът се състоеше основно от порутени римски сгради, сред които до замъка на лорд Ода, се извисяваше голяма дървена църква. Лордът ни накара порядъчно да изчакаме, но накрая се появи, заедно със сина си и свита от десетина души. Един от свещениците му прочете на висок глас кралското писмо. То гласеше, че желанието на Алфред е Милдрид да стане съпруга на неговия верен слуга лорд Утрет и нареждаше на Ода да уреди церемонията с възможно най-малко отлагане. Ода не останава възторг от новината. Той бе възрастен човек, поне на 40, с посивяла коса и лице, обезобразено от едри брадавици. Синът му, Ода Младия, беше още по-недоволен от него. Това не е благопристойно, татко рече навесено. Такова е желанието на краля. Но, такова е желанието на краля, Ода Младия млъкна. Той беше около моята възраст, 19 годишен, добре изглеждащ, с черна коса и елегантна черна туника чиста като женска рокля и поръбена със сърма. На врата му висеше златно разпятие. Както бях мръсен и изкален от пътя, вероятно съм му се видял привлекателен колкото мокър плъх, защото след като ме огледа мрачно, се завъртя на пета и изчезна на някъде. Утре сутринта, обяви без желание Ода, епископът може да извърши бракосъчетанието. Но първо трябва да се плати откуп за булката. Откуп, попитах, Алфред не бе споменавал подобно нещо, макар разбира се то да беше обичайно. 33 шилинга. Отсече Ода се два забележима усмивка. 33 шилинга бяха цяло състояние. Баснословна сума. Цената на добър боен кон или на кораб. Стъписах се и чух как Леофрик ахва зад гърба ми. Нима това казва Алфред в писмото си. Изгледах го протестиращо. Това казвам аз, отвърна той. Защото Милдрит е моя кръщелница. Нищо чудно, че се подсмихваше. Цената бе огромна и Ода не допускаше, че ще мога да я платя. Не я ли платях, нямаше да получа момичето, а следователно, макар той да не го знаеше, нямаше да получи и флота. В добавка, цената не бе само въпросните 33 шилинга или 396 сребърни пенса, а два пъти по-толкова. Защото традицията повеляваше младоженецът да плати равностойна сума на съпругата си след консумиране на брака. Този втори подарък не влизаше в работата на Ода и аз силно се съмнявах, че ще ми се откъсне от сърцето. Мога ли да видя младата дама? Попитах. Можеш да я видиш на церемонията утре сутрин? Рече твърдо Ода. Но само ако платиш откупа. Иначе не. Изглеждаше разочарован, когато отворих кесията си и му наброих една златна монета и 36 сребърни панита. Още повече се разочарова, виждайки, че това не са всичките пари, с които разполагам, но вече нямаше връщане назад, ще се срещнете утре в катедралата. Каза, защо не сега? Сега тя е заета с молитвите си. Отвърна лордът и ни освободи. Леофрик и аз намерихме подслон в една странно приемница близо до катедралата, която бе главна църква на епархията. Вечерта се напих като талпа и се сбих с някого, не помня вече за какво. Помня само, че Леофрик, който бе пил по-малко от мен, ни разтърва и размаза противника ми, а аз излязох пред конюшнята и повърнах всичко, което бях погълнал. После пих още, спах зле и се събудих от звука на дъжда, тропащ по покрива. Защо просто не отпрашим за Мерсия? предложих на Леофрик. Кралят ни беше дал коне и не виждах какво пречи да ги откраднем. И какво ще правим там? Ще съберем мъже. Ще се бием. Не ставай глупак, Ерслинг. Нашата цел е флотът. И ако ти не се ожениш за уродливия таласъм, аз няма да получа командването. Командването е за мен, напомних му. Но само ако се ожениш. Тогава ти ще командваш флота, а аз ще командвам теб. В този момент влезе отец Уилибалт. Той бе спал в манастира до църквата и сега идваше да се увери, че съм готов. Каква е тази синина на лицето ти? Попита, разтревожен от жалкия ми вид. Едно копеле ме удари с нощи. Бях се наквасил. Леофрик също, но по-малко. Послушай съвета ми, отче, никога не се бий, ако си се напил като свиня. На закуска обърнах още една-две чаши пиво. Уилибалт настоя да облека най-хубавата си туника, което не значеше много, защото и тя бе мръсна, измачкана и разпрана. Предпочитах да нося ризницата си, но той каза, че това не било подобаващо в църква. Съгласих се и го оставих да изчетка, доколкото е възможно, калните петна от вълнения плат. Вързах косата си с кожена връв и препасах змийски дъх и жилеща оса. Уилибълд запротестира, че не бива да ги внасям в Божия дом, но аз заявих, че няма да тръгна без тях. После, като осъден смъртник, поех към катедралата съпровождан от Уилибалт и Леофрик. Валеше като изведро и дъждът плющеше по паважа, стичаше се на потоци в канавките и се процеждаше през сламения покрив на катедралата. От изток вееше остър, студен вятър, който намираше всяка пролука в дървените стени, тъй че пламъчетата на свещите трептяха, а някои гаснеха. Църквата бе малка, не по-голяма от опожерената зала за пиршества на Рагнар и вероятно издигната върху римски основи, защото подът бе заслан с плочи, между които сега се събираха локви вода. Епископът вече беше там и се суетеше край ултара заедно с още двама свещеници. После пристигна и лорд Ода с моята булка, която само ме погледна и избухна в сълзи. Какво ли очаквах? Може би някоя грозотия с набраздено от чарка лице, кисело изражение и бутове като крава. Никой не очаква да обича една жена, ако я взема заради изгода. Аз се женех заради земя, Милдрид се омъжваше, защото нямаше друг избор и беше безсмислено да се противим, защото така върви светът. Моето задължение бе да взема имота й, да го обработвам и да печеля пари, а нейното да ми дари синове и да се грижи на масата ми винаги да има храна и пиво. Това е святото тайнство на брака. Аз не исках този брак. Като нортумбрийски лорд, по право можех да очаквам жена с благороден происход, жена, която да ми донесе много повече земя от десетина тревясали хълма в Дефнашир. Можех да очаквам някоя, която да увеличи владенията и мощта на Бебанбург, но това явно нямаше да се случи и сега вземах момиче от простолюдието, което щях да направя Лейди Милдрид, и тя можеше да покаже поне някаква благодарност. Но вместо това се разплака и дори опита да се отскубне от лорд Ода. Той вероятно и се чувстваше, но откупът беше вече платен. Затова тя бе доведена пред олтара и епископът, пристигнал от Сипанхам с силна простуда, надлежно ни направи мъж и жена. Нека благословението на Бог Отец, Бог Син и Светия Дух да бди над вашия съюз, каза той. После се канеше да добави и Амин но вместо това кихна грамовито. Амин, казал или Балт. Никой друг не продума. И Милдрид стана моя. Ода младия ни наблюдаваше, докато напускахме църквата и въроятно си мислеше, че не усещам, но аз то забелязах и вече имах едно на ум. Знаех защо ни гледа. Всъщност, за мое очудване Милдрид се оказа не лоша наглед. Знам, че думата е доста обща, обаче е трудно да си спомниш нечи образ след толкова време. Понякога я виждам в сънищата си. И тогава тя е напълно реална. Но щом се събудя и се помъча да върна чертите й, не успявам. Помня, че имаше чиста, бледа кожа, леко издадена долна устна, че очите й бяха много сини, а косата – златиста като моята. Беше висока и това не й се нравеше, защото според нея я лишаваше от женственост. Имаше неспокойно изражение, сякаш постоянно очакваше беда, а това може да бъде много привлекателно у една жена. И признавам, че аз я намирах за привлекателна. Това бе доста очудващо, да не каже изумително, защото подобно момиче трябваше отдавна да се е омъжило. Тя беше почти на 17, а на тези години повечето и връзнички вече бяха родили по 3-4 деца или бяха умрели, опитвайки се да го сторят. По пътя към имота й, намиращ се западно от устието на река Иск, чух част от нейната история. Тя се возеше в каруца, теглена от два вола, която и Либълт настоя да украсим с цветни гирлянди. Леофрик и аз яздахме отстрани, а отчето й задаваше въпроси, на които тя отговаряше охотно, защото той бе свещеник и мил човек. Каза, че наследила от баща си както земя, така и дългове, като дълговете били по-големи от стоеността на земята. Леофрик се изкиска при думата дългове, аз не казах нищо, само гледах вторачено пред себе си. Неприятностите според Милдрит започнали, когато баща й е посветил една десета от имотите си на църквата. Това означаваше, че църквата не ги притежавала, но имала право на всичко, което земята произведе. Било то зърно или добитък. Тя обясни, че баща й е направил това, защото всичките му деца, освен нея умрели и той искал да спечели Божието благоволение. Подозирах, че е искал да спечели също така благоволението на Алфред. В Уесекс всеки благоразумен човек с амбиции знаеше, че трябва да се грижи за църквата, ако иска кралят да се грижи за него. Но после се появили датчаните, добитъкът бил изклан, реколта нямало и църквата, отвела баща и на съд, задето не й осигурил обещание от земята добив. Уесекс, както установявах, бе много привързан към правото, като всички, които го практикуваха, бяха свещеници, а това на практика означаваше църквата е законът. Когато бащата на Милдрит умрял, този закон постановил, че е задлъжнял на църквата с огромна сума, далеч хвърляща притежанията му, а Алфред, който имал властта да я опрости, отказал да го стори. От тук следваше, че всеки мъж, оженил се за Милдрит, се женеше и за дълга. Никой досега не бе пожелал тази чест до появата на нортумбрийския глупак, Паднал право в капана, като селски пияница в канавка. Леофрик се смееше. Уилибалд изглеждаше угрижен. Колко е дългът? попитах аз. 2000 шилинга, милорд. отвърна Милдрид с плак глас. Леофрик едва не се задави от смях и аз с радост щях да го убия на място. И върху него ежегодно се трупа лихва, попита проницателно Уилибалд. Да, каза Милдрид, избягвайки да срещне погледа ми. Всеки разумен мъж щеше първо да се осведоми за материалното състояние на съпругата си, преди да встъпи в брак. Но аз виждах в женитбата единствено средство да получа флота. Е, сега имах флота, имах дълга, имах момичето, а също имах и нов враг. Ода младия очевидно бе искал милдрит за себе си, но баща му мъдро бе отказал да натовари фамилията с подобно бреме, а и въроятно целеше по-високо поставена партия за своя син. Сред хората съществува иерархия. Белка обичаше да ми казва, че тя отразява небесната иерархия. За нея не знам, но съм достатъчно наясно с подредбата на смъртните. Най-отгоре стои кралят, под него синовете му, сетне идват благородниците с най-много земя. Мъж без земя не може да бъде благороден. Макар аз да бях, защото никога не бях изоставял претенциите си към Бебанбург. Кралят и неговите лордове са мощта на кралството. Хората, притежаващи обширни земи и способни да събират армии от тях. По-надолу се нареждаха по-дребните благородници, като наместниците, наричани ривове, които отговаряха за реда и закона във владенията на лорда и можеха да бъдат снемани от длъжност, ако не угодяха на своя господар. Те се избираха от редовете на тановете. Заможни хора, способни да поведат последователи на война, но нямащи просторните владения на Ода или моя баща. Под тановете бяха кьорлите, най-низкият клас свободни хора. Впрочем, ако един свободен селянин загубеше средствата си за препитание, той лесно можеше да се превърне в роб, а това бе дъното на турището. Робите можеха да бъдат освобождавани, и това често се случваше. Но ако не получиха от господаря си земя или пари, скоро отново ставаха роби. Бащата на Милдрид бе Тан, когато Ода бе направил свой Риив, или наместник, отговарящ за реда в обширен район на Южен Дефнашир. Също така той бе притежавал малко свой имот, но чрез глупостта си го бе пропилял, правейки Милдрид неподходяща съпруга за който и да е благороднически син, освен ако не ставаше дума за обикновен изгнаник от Нортумбрия. Всъщност, тя бе поредната пешка върху шахматната дъска на Алфред и той ми я беше дал, само за да ме натовари с изплащането на огромната сума към църквата. Този човек е паяк, помислих си горчиво, на божен черен паяк, тъчащ своите лепкави мрежи. А аз се мислех за много хитър, пускайки прах в очите му при аудиенцията в Сипанхам. Всъщност, дори да се бях молил пред очите му на Тор и да се бях изпикал върху реликвите на алтара му, той пак щеше да ми даде флота, защото знаеше, че ролята ми в предстоящата война ще бъде малка и единствената му цел бе да ме впримчи за бъдещите си амбиции в Северна Англия. И ето, че сега бях впримчен, не без участието и на хитростта на стария негодник Ода. Мисълта за господаря на Дефнашир ме наведе на един въпрос. Каква беше сумата на откупа, който ти даде Ода? Попитах Милдрид. 15 шилинга, милорд. 15 шилинга. Изгледах я потресено. «Да, ми лорд!» Алчното му копеле, направо да изкараш останалите през носа му, израмжа Лео Фрик. Един чифт много сини очи погледнаха към него, после към мен и отново се скриха под наметката. Имота ти, който сега беше мой, се простираше върху хълмовете над устието на река Уиск, в място, наречено Окстън. Името означаваше просто ферма, където се отглеждат волове. Освен въпросната ферма имаше и къща, чийто сламен покрив бе толкова обрасъл смъх и трева, че приличаше на зелена могила. Нямаше зала за пиршества, от каквато един благородник се нуждае, за да посреща последователите си. За това пък имаше обор, свинарник и достатъчно земя, за да изхранва 16 роби и 5 семейства свободни селяни. Всички те се събраха да ни посрещнат, както и половин дозина домашни прислужници, повечето от които също бяха роби. Те се зарадваха на завръщането на Милдрит, която след смъртта на баща си бе живяла със семейството на лорд Ода, докато стопанството й беше управлявано от мъж на име Осуалт, чието мошенически очи шареха като на невестулка. Вечерта си направихме огощение с грах. Прас, кора в хляб и вкиснато пиво и това бе първата ми сватба на трапеза в моя нов дом, който освен това се намираше и под угрозата на дълга. На сутринта спря да вали и аз закусих с още кора в хляб и вкиснато пиво, след което се разходих с милдрит до върха на един хълм, откъдето се виждаше морето, лежащо в подножието му, като плоско сиво острие на брадва. Къде ще отидат тези хора? Попитах, имайки предвид робите и селените. Щом се появят датчаните? В хълмовете, милорд. Казвам се утрет. В хълмовете, утрет. Е, ти няма да ходиш в хълмовете. Казах твърдо. Така ли? Разшириха се тревожно очите й. Ще дойдеш с мен в Хамтун, отвърнах. И там ще имаме дом до тогава, докато командвам флота. Тя кимна, явно притеснена, а аз я улових за ръката, разтворих шепата й и изсипах вътре 33 шилинга. Толкова много монети, че се разсипаха в скута й. Твой са жено, казах. Защото наистина беше моя жена. И същия ден си тръгнахме, потегляйки на изток, като съпруг и съпруга. От тук нататък историята се забързва. Ускорява се като поток, наближаващ страмнина, като водопад, пенещ се в скалисто ждрело. Става гневна, пълна с насилие, дори объркана. Защото именно в тази година, 876-та, датчаните направиха най-голямото си усилие да лишат Англия от последното и кралство и атаката им бе масирана, внезапна и свирепа. Водеше я Гутрум злощастния. Той живееше в Гранта Сестър, наричайки се крал на източна Англия, и според мен Алфред смяташе, че ще узнае достатъчно време предварително, ако войските на Гутрум напуснат това място, но западно-саксонските шпиони се провалиха и предупреждението не дойде. Датската армия се придвижваше на коне, а силите на Алфред не бяха разположени където трябва. Затова Гутрум успя да пресече Темес, да премине безпрепятствено цял Уесекс, и да завземе една голяма крепост на Южния бряг. Тя се наричаше Уерхам и бе разположена не много далеч на запад от Хамтун, макар да бе отделена от него с широко вътрешно море, наречено Пул. Армията на Гутрум нападна Уерхам, превзе го, изнасили му на в местния манастир и всичко това преди Алфред изобщо да успее да реагира. Штом се озова в крепостта, Гутрум вече бе защитен от две реки, преминаващи северно и южно от града, на изток се простираха широките спокойни води на Пул, а подходът от запад се преграждаше от масивна стена и ров. Нашите кораби не можеха да сторят нищо. Щом разбрахме, че датчаните са в Уерхам, веднага отплавахме натам, но едва бяхме излезли от пристанището, когато зърнахме техния флот и това сложи край на амбициите ни. Никога не бях виждал толкова много съдове. Гутрум бе прекусил Уесекс с около хиляда конници. Обаче останалата част от армията се придвижваше по море и то бе цялото почерняло от кораби. Хората по-късно разправяха, че били 350 на брой. Според мен бяха по-малко, но положително надхвърляха 200. Корпус след корпус, ред след ред от извити драконови носове, гребла разбиващи водата на бяла пяна, чудовищна сила, поела на война. Единственото, което ни оставаше, бе да се изнижем обратно към Хамтун, и да се молим датчаните да не влязат в залива и да ни избият. Те не го направиха. Вместо това продължиха, за да се присъединят към Гутрум в Уерхам. Така че сега в Южен Уесекс бе разположена огромна датска армия. И аз си спомних съвета на Рагнар към Гутрум да раздели силите на врага. Ако го бе послушал, това значеше, че още една армия трябваше да се спотайва някъде на север, готова да нападне. И когато Алфред се отправяше да се бие с тази втора армия, силите на Гутрум щяха да се изсипят и зад стените на Уерхам и да го нападнат в гръб. Това е краят на Англия, рече мрачно Леофрик. Той рядко изпадаше в униние, но сега изглеждаше съкрушен. Милдрит и аз бяхме наели къща в Хантун, недалеч от брега, и повечето дни, когато бяхме в града, той вечереше с нас. Продължавахме да изкарваме корабите. Вече всичките 12 на куп, с надеждата да хванем някой вражески съд, неподготвен, но те излизаха да мародерстват от устието на Пул само на големи групи, от по 30 или повече, и аз не смеех да рискувам флотата на Алфред в самоубийствени атаки над толкова превъзхождащи ни сили. Веднъж, в разгара на лятото, датски съдове навлязоха в залива на Хантун и доближиха пристанището. Ние свързахме корабите един за друг, надянахме броните. Наточихме оръжията и зачакахме нападение, но те не бяха по-настроени за битка от нас самите. За да ни достигнат, трябваше да преминат през тесен проток сред тинестите плитчини, където не повече от два кораба можеха да плават успоредно. За това се задоволиха само да ни засипят с обиди и подигравки отдалеч, след което си тръгнаха. Гутрум продължаваше да стои в Уерхам. По-късно разбрахме, че е чакал Халфдън да пристигне от Уелс със сборна армия от датчани и брити. След сраженията си в Ирландия, където отмъщаваше за смъртта на Ивар, Халфдън е трябвало да съсредоточи флотата и войските си в Уелс, да събере там значителна сила и да я поведе през река Сеферн, нападайки Уесекс. Но според Белка, тук Бог се бе намесил. Бог или трите предачки. Всичко е съдба, и ето, че пристигна вест, че Халфдан е загинал в Ирландия. Така от тримата брати остана само оба, но той бе далеч, някъде из Дивия Север. Халфдан бе съсечен заедно с още десетки от своите хора в жестока битка с ирландците. Така в онази година ирландците спасиха Уесекс. Ние в Хъмтун нямахме и представа за това. Продължавахме с безсилните си морски рейдове и чакахме веста за втория удар, който трябваше да се стовари върху Уесекс. Той обаче се бавеше и ето, че когато първите есенни бури започнаха да връхлитат брега, дойде пратеник от Алфред, чиято армия бе разположена западно от Уерхъм. Пратеникът бе не друг, а Белка, който ми съобщи, че трябва незабавно да се явя при краля. Бях изненадващо зарадван да го видя, макар и да се подразних, задето ми носи за ръката устно. Защо се научих да чета, щом кралят не ми праща писмени заповеди, как защо утрет? отвърна щастливо той. За да извиси шума си, разбира се. После видя Милдрит и устата му взе да се отваря и затваря като на риба на сухо. Това да не е. Започна и после пак млъкна като ударен. Лейди Милдрит, помогнах му аз, скъпа моя, обърна се към нея отчето, гърчейки се от вълнение. Та аз, познавам отред още от дете, успя да изрече задъхано. От ей такова детенце, е, сега вече е по-големичък. Каза Милдрид, а Беока явно намери това за превъзходна шега, защото се закиска невъздържано. «Защо съм притрябвал на Алфред? Намесих се аз, за да усмиря възторга му. Защото Халвдън е мъртъв, слава на Бога, и никаква армия няма да дойде от север, а Гутрум иска условия за мир. Преговорите вече започнаха, за което също слава на Бога. И той ме изгледа тържествуващо, сякаш целият този порой от добри новини бе лично негова заслуга» и въроятно наистина, смяташе така, понеже продължи с думите, че смъртта на Халфдан била в резултат на молитви. Толкова много молитви. Утрет. Виждаш ли сега силата на молитвите? Слава на Бога! Наистина, отвърна Милдрит вместо мен. Тя действително бе много благочестива, но никой не е съвършен. Освен това беше бременна. Ала Беока не забеляза и аз не му казах. Оставих Милдрит в Хамтун, и поех заедно с него към западно-саксонската армия. Дози на войници от гвардията на краля ни съпровождаха, защото пътят минаваше близо до северния бряг на Пул, а от началото на мирните преговори тези места бяха нападани от датски кораби. Какво иска Алфред от мен? Питах постоянно Белка, защото бях убеден, че трябва да има някаква представа, но той постоянно отричаше, правейки се на неосведомен, и накрая се отказах. Стигнахме Оерхам в една хладна есенна вечер. Алфред казваше молитвите си в една шатра, служеща за кралски параклис. А лорд Ода и синът му чакаха отвън. Първият ме поздрави с сдържано кимване, докато вторият се престори, че не ме забелязва. Белка влезе вътре, за да се присъедини към молитвите. А аз приклекнах, извадих змийски дъх и се залових да го точа с бруса, който носех у себе си. Да не очакваш да се биеш, Попитаме на му се, лорд Ода. Може би отвърнах, поглеждайки към сина му. Между другото, дължиш на жена ми пари. 18 шилинга. Той почервеня, но не каза нищо. Синът му постави ръка върху дръжката на меча си, което ме накара да се изправя с усмивка, уловил змийски дъх. Лорд Ода обаче го дръпна на страна и гневно се отдалечи. 18 шилинга. Викнах подира му, после се залових отново да прокарвам бруса по дългото острие. Жени. Мъжете се бият за тях и това бе поредният урок, който предстоеше да науча. Като дете мислех, че битките се водят само за земи или господство, но жените са не по-малък повод за тях. Милдрит и аз бяхме неочаквано щастливи заедно, но бе очевидно, че Ода младия ме мрази, задето съм се оженил за нея, и аз се чудех дали ще се осмели да даде израз на тази своя омраза. Белка веднъж ми бе разправил историята на някакъв принц от далечна земя, който откраднал кралска дъщеря. Кралят повел армията си към страната на принца и хиляди велики войни намерили смъртта си във войната за връщането й. Хиляди. И всичко заради една жена. Всъщност разпрата, с която започнах своя разказ между Осберт, краля на Нортумбрия, и Ела, мъжа, който искаше да бъде крал, също започна от това, че Ела бе откраднал жената на Озберт. Чувал съм жени да се оплакват, че няма ли никаква власт и че светът се управлявал от мъжете. Това е вярно, но е вярно също и че жените имат властта да потикват мъжете към бойното поле и към гроба отвъд него. Подобни мисли ме вълнуваха, когато Алфред излезе от шатрата. Както обикновено след молитва на лицето му бе изписан израз на блажено доволство, но походката му беше скована, което навярно бе знак, че хемороидите отново го мъчат. А и по време на вечеря личеше колко некомфортно му е седнал. Основното ястие бе някаква неописуема каша, която бих се поколебал да поднеса дори на прасета, но хляб и сирене имаше достатъчно, тъй че успях да залъжа глада си. Забелязах, че кралят се държи с мен хладно, едва отбелязвайки присъствието ми и отдадох това на неуспеха на флота да извоюва що годе значима победа през лятото. И все пак той ме бе повикал и аз се чудех защо ще го прави, ако единствената му цел е била да ме игнорира. На другата сутрин, след молитва, бях поканен да се разходя с него край кралската шатра, над която под есенното слънце се ветрееше драконовият флаг. Нашият флот започна смръщено Алфред. Може ли да спредат чаните да напуснат пул? Не, милорд, не, изгледаме той. И защо? Защото ние имаме 12 кораба, а те – повече от 200. Дори да унищожим няколко, в крайна сметка, те ще наделеят и вие ще загубите флота си. А те пак ще имат повече от 200 кораба. Мисля, че Алфред го знаеше. Но въпреки това отговорът не му се понрави. Той направи кисела гримаса и известно време продължи да крачи мълчаливо. Радвам се, че си взе жена. Смени темата изведнъж. Аз не е и порядъчен дълг, вметнах остро. Дългът, утрет, е към църквата и трябва да го приветстваш. Ти си млад и имаш време да го изплащаш. Не забравяй, Бог обича онзи, който дава на драго сърце пет. Това беше един от любимите му цитати, които повтаряше за щяло и нещяло. После се обърна и си тръгна с думите. Разчитам да присъстваш на преговорите. Не ми обясни защо, нито изчака да реагирам, просто се отдалечи. Преговаряха той и Гутрум. Между лагера на саксонските войски и западната стена на Уерхам бе опънат навес, под който се ковяха условията на примирието. Алфред с радост би нападнал Уерхам, но подстъпът бе тесен, стената висока и здрава, а датчаните многобройни. Сражението щеше да е рисковано и с неясен изход, затова той изостави идеята. Колкото до датчаните, те се намираха в капан. Бяха се надявали Халвдан да такува врага от Тила, но той бе мъртъв в Ирландия. А колкото и да бе голям флотът във водите на Пул, хората на Гутрум бяха твърде много, за да отплават с него. Ако пък опитаха да се оттеглят по суша, трябваше да си проправят път с бой по тясната ивица земя между двете реки, което неизбежно би довело до жестоко кръвопролитие. Помнях как Равн ми бе казал, че датчаните се боят да губят твърде много хора, защото не могат да ги заменят достатъчно бързо. Естествено, те можеха да останат и там, където са, но това означаваше обсада, а Алфред се бе погрижил да пресече достъпа им до всеки хамбар, склад или обор в околността, тъй, че през зимата щяха да измрат от глад. Ето защо и двете страни искаха мир, и аз пристигнах тъкмо, когато дискусиите вече приключваха. Сезонът не бе подходящ датският флот да предприеме дългото пътуване по край западния бряг на Уесекс. Затова Алфред се бе съгласил Гутрум да прекара зимата в Уерхам. Беше приел още да му осигурява храна, при условие, че той няма да предприема никакви набези, а също и да му даде сребро, защото знаеше, че датчаните винаги искат сребро. В замяна врагът трябваше да стои мирно в Уерхам и също така мирно да си тръгне през пролета като флотът му отплава обратно към източна Англия, а останалата армия се отправи на север през Уесекс под наш конвой, докато достигне Мерсия. Никой от двете страни не вярваше на обещанията на другата, затова те трябваше да бъдат подплатени с заложници. И то не какви да е, а знатни, защото инак животът им не гарантираше нищо. Дози на датски рлове, никой от които не познавах, щяха да бъдат предоставени на Алфред. А същият брой английски благородници, дадени на Гутрум. Едва сега разбрах защо е било необходимо моето присъствие и защо Алфред се бе държал така резервирано, защото през цялото време е знаел, че предстои да стана заложник. Поради бесилието на флота през последната година, вече не виждаше особена полза от мен, но все пак бях лорд утрет и моят ранг ми придаваше достатъчна стойност като размен на монета. Затова бях попаднал сред избраните и аз видях как Ода Младия се усмихна широко, щом датчаните приеха името ми. След това Гутрум и Алфред положиха клетви. Кралят настоя датският предводител да се закълне с ръка върху реликвите, които бе донесъл специално за случая. Сред тях имаше паро от гълъба, който Ной пуснал от ковчега, ръкавица, принадлежала на свети сет и най-важното от всичко – пръстенче, което Мария Магдалена носела на крака си. Светия пръстен – така го наричаше Алфред, и слисеният Гутрум постави длан върху купчината Вектории и даде дума, че ще спази обещанията си. После, на свой ред, накара краля на Уесекс да сложи ръка върху позлатената кост, която носеше в косата си, и да се закълне в реброто на една езическа майка, че западносаксонците няма да се отметнат от договора. Едва след като ангажиментите бяха скрепени с тези тържествени обети, последва размяната на заложниците. Гутрум навярно ме позна, защото ми хвърли дълъг умислен поглед, след което церемониално бяхме отведени в Уерхам, където Ерл Рагнар, синът на Рагнар, ме посрещна с добре дошъл. Срещата ни бе изпълнена с радост. Двамата се прегърнахме като братя, защото аз наистина го имах за брат, а той ме потупа по гърба, наля ми пиво и ми предаде новините. Кертан и Свен били още живи и се намирали в Дънхолм. Между тях, и Рагнар се състоял официален разговор, на който и на двете страни било забранено да носят оръжие, и на него Кертан под клетва заявил, че няма съпричастност към палежа и не знае нищо за тира. Копелето излъга, рече Рагнар. Сигурен съм, че излъга. И е наясно, че ще умре. Но все още диша. Кажи ми как да превзема Дънхум. Брида също бе там и делеше постелята на Рагнар. Тя ме посрещна топло, макар и не така възторжено, както Нитгенга, който се нахвърли върху мен и олигави цялото ми лице с езика си. Брида намери за забавен факта, че ще ставам баща. Това ще е добре за теб, каза. Защо? Защото ще те направи истински мъж. Мислех, че вече съм такъв, макар и да не ми достигаше едно нещо, което не бях признавал пред никого. Нито пред Милдрит, нито пред Леофрик, нито сега пред Рагнар и Брида. Аз се бях сражавал срещу датчаните, Бях виждал кораби да горят и мъже да се давят, но още не бях участвал в голяма стена от щитове. В по-малки, да, както и в абордажи на кораби, но никога не бях стоял сред широкото бойно поле, виждайки как вражеските знамена закриват слънцето, не бях познал ужаса от гледката на стотици и хиляди войни, напиращи за кръв. Бях присъствал при Оферуик и Ескхил и бях видял сблъсъка на армиите, но не и от челните редици. Имах достатъчно битки за гърба си, но те бяха незначителни и кратки. Никога не бях издържал някой от жестоките, продължителни касапници, когато жаждата и умората отслабват мишците и независимо колко души си убил, врагът продължава да приижда. Едва, когато сторех това, според мен, можех да се нарека истински мъж. За мое очудване, Милдрит ми липсваше, а също и леофрик. Макар компанията на Рагнарда ми доставеше огромно удоволствие. А заложническото съществуване да не бе тежко. Живеехме в Уерхъм, получавахме достатъчно храна и наблюдавахме, как зимната сивота бавно скъсява дните. Един от пленниците бе свещеник, братовчет на Алфред на име Уела. Той не годуваше и понякога плачеше, обаче останалите се чувствахме сравнително доволни. Хакка командващият флота преди мен също се намираше тук и беше единственият, когато познавах добре. Но аз и без друго прекарвах повечето време с Рагнар и хората му. Те ме приемаха като свой и дори се опитваха да ме направят отново датчанин. Аз имам жена, казвах им, ами доведи я тогава, отвръщаше Рагнар. При нас жените никога не достигат, но аз вече бях англичанин. Не мразех датчаните, дори предпочитах да общувам с тях, отколкото с останалите заложници, но бях англичанин. Този път бе изминат. Не бих сменил предаността си заради Алфред, а по-скоро заради Леофрик и Милдрит, или пък трите предачки вече се бяха уморили да си играят с мен. И все пак мисълта за Бебанбург не ме напускаше и аз не знаех как, ако остана верен на Алфред, ще видя отново това прекрасно кътче. Рагнар прие моя избор. Но ако има мир, ме попита, ще ми помогнеш ли срещу Кертан? А ако, повторих, Гутрум все още иска Уесекс, свира не той. Всички ние го искаме. Ако има мир, ще дойда на север, обещах. Впрочем, аз също се съмнявах в мира. През пролета Гутрум ще напусне Уесекс, заложниците ще са освободени и после какво? Датската армия продължаваше да съществува, оба още бе жив и атаките, вероятно, щяха да започнат отново. Гутрум навярно мислеше същото, защото постоянно разговаряше с пленниците, мъчейки се да установи силата на Алфред. Силата му е голяма, уверява го аз. Дори да избиеш цялата му армия, друга ще дойде на нейно място. Това разбира се бяха глупости, но какво друго очакваше да кажа. Съмнявам се да ми е повярвал, но отец братовчедат братовчедът на Алфред, сякаш имаше по-голям успех в опитите си да му насъди страх от Бога. Гутрум приказваше с него по цели часове, като аз им превеждах и го разпитваше не за войски или кораби, а за Господ. Кой е християнският Бог? Какво предлага? Особено го впечатляваше историята за разпятието и мисля, че ако разполагаше с достатъчно време, Уела можеше дори да успее да го покръсти. Уела очевидно хранеше същите надежди, защото ми нареждаше да се моля за просветлението на езичника. Малко остава, утрет, казваше ми развълнувано. А обърнем ли го в нашата вяра, мирът ни е в кърпа вързан, такива са бляновете на свещениците. Аз бленувах по Милдрит и детето, което носеше. Рагнар бленуваше за отмъщение. А Гутрум, въпреки цялото си увлечение по християнството, Гутрум бленуваше само за едно – за война. Едно – англосаксонски епископ на Уинчестър от X век, по-късно светец покровител на Уинчестърската катедрала, известен с чудесата си. Бележка на преводача. Две е чат от Мерсия, англосаксонски епископ от V век, в последствие канонизиран за светец. Бележка на преводача. 3. Евангелие от Лука. 7. 34. Бележка на преводача. 4. Първото живо същество в скандинавската митология – великан, от чието тяло бил направен светът. Бележка на преводача. 5. Второ послание към коринтяните. 9. 7. Бележка на преводача. Част 3. Стената от щитове. Глава 10. Войската на Алфред се оттегли от Уерхам. Част от западносаксонците останаха да наблюдават Гутрум, но съвсем малко на брой, защото армиите са скъпи за поддръжка, а имат свойството, веднъж събрани, постоянно да боледуват. Ето защо Алфред се възползва от примирието и изпрати наборната войска обратно по фермите й, докато той заедно с гвардията си отиде в Скирбурнан, който се намираше само на половин ден път от Уерхам и, за негово щастие, разполагаше с манастир и епископ. Беока ми каза, че кралят прекарал зимата в четене на древните правни кодекси на Кент, Мерсия и Уесекс и несъмнено се е готвил да сътвори свои собствени закони, което в крайна сметка и Сигурен съм, че добре се е забавлявал, нищайки правилата на дедите си и мечтайки за идеално общество, в което църквата да казва на хората какво да правят, а кралят да ги наказва, ако престъпят повелите й. Отрядът, Останал да наблюдава укрепленията на Уерхам, бе под командването на Лорд Хупа от Торнсета, докато Ода младия водеше конница, патрулираща по бреговете на Пул. Тези сили бяха много малки и не можеха да сторят друго, освен да държат врага потоко, но и кому бе нужно повече. Имаше примирие, Гутрум се бе заклел в пръстенчето на Мария Магдалена и в Уесекс цареше покой. Празникът Юлеф Уерхам бе доста постен макар датчаните да се постараха. Поне пиво имаше в изобилие, тъй, че мнозина прекалиха с него, но основният ми спомен от празника е за плачещия гутрум. Сълзите се търкаляха обилно по лицето му, докато един арфист свиреше тъжна мелодия, на чийто фон скалдът рецитираше поема за неговата майка. Красотата й, казваше се в нея, била сравнима само с звездите, а добротата й била такава, че дори през зимата цветята разцъфвали, сгрети от нея. Била е проклета кучка. Прошепна ми Рагнар и грозна като кофа слайна. Познаваше ли я? Е? Равния е познавал. Казваше, че от гласа им млякото вкисвало. Гутрум наистина заслужаваше прякора с излощастния. Той бе стигнал на крачка от унищожаването на уесекс и единствено смъртта на Халфдан бе изтръгнала лелеената награда от ръцете му. Това не беше по негова вина но сред попадналата в клопка армия зрееше брожени. Мъжете мърмореха, че нищо читаво не може да излезе под негово водачество. Навярно това го правеше още по-мрачен от обикновено. Или причината беше в глада, защото датчаните бяха гладни. Алфред спазваше обещанието си и им пращаше храна, но тя все не достигаше и аз не разбирах защо не изядат конете си. Те бяха оставени да пасат из зимните мочурища между крепостта и брега на Пул, и постепенно така измършевяха, че ребрата им започнаха да се броят. След като жалките запаси от сено в града привършиха, им бе дадена и на част от покривите в Архам, и така бедните животни някак успяха да изкретат до пролета. Аз приветствах първите признаци за смяната на сезоните. Песента на имеловия дрозд, поникването на ранните теменушки, ресите по лешниковите дървета, крякането на събудилите се жаби в блатото. Пролета идваше и щом земята се разделенеше, Гутрум щеше да си тръгне, а ние, заложниците, да бъдем освободени. Почти не получавахме новини, освен тези, които ни казваха датчаните, но понякога на върбата, пред портата, се появяваше заковано съобщение, предназначено за един или друг от заложниците, и едно от тях бе адресирано до мен. За пръв път изпитах благодарност, задето Белка ме бе научил да чета, защото то бе написано от отец Суилибалт и гласеше, че имам син. Милдрид бе родила преди Юле, двамата с детето бяха здрави, а то се наричаше Утрет. Не очаквах, че ще се разчувствам толкова, но се разплаках, щом го прочетох. Рагнар ме попита, защо плача и когато му казах, извади буре с пиво. Направихме си пир, поне доколкото ни позволяваха условията. И той ми даде мъничка сребърна гривна като подарък за момчето вече имах син. Утрет, на следващия ден, помогнах на Рагнар да спусне отново на вода летящата осойница, която бе изтеглена на сушата за зимата. Натоварихме я с камъни за баласт, прикрепихме мачтата и въжетата, а после убихме един заек, уловен с примка на ливадата, където конете се опитваха да пасат. Рагнар опръска с кръвта му носа на кораба и призова Тор да му изпрати по пътни ветрове, а Один да му дари велики победи. Същата вечер изядохме заека и изпихме остатъците от пивото, а на другата сутрин от към морето се зададе силует на викингски съд. Очудих се, че Алфред не е наредил на флота да патрулира по устието на Пул, но очевидно беше така, защото този кораб дойде необезпокояван и достави съобщение за Гутрум. Рагнар Магляво ми обясни, че идвал от източна Англия и просто носел новини от кралството, но всичко това се оказа невярно. Едва по-късно узнах, че е бил пратен от Уелс и е доплавал от запад, заобикаляйки Корнолум, но тогава не ме беше и грижа, защото трябваше да ни пуснат всеки момент, а аз имах син, когато още не бях виждал. Утред утрет сон, вечерта Гутрум ни даде огощение. И то добро. С пиене и храна дошли с новопристигналия кораб. Похвали ни, че сме били добри гости, даде на всички ни по една гривна и обеща, че скоро ще бъдем свободни. Кога? – попитах аз. – Скоро. Дългото му лице лъщеше на светлината на огъня, когато вдигна чашата си към мен. – Скоро. А сега пи. И всички ние пихме, а след вечеря се отправихме към сградата на женския метох, която ни бе отредена за спане. Денем бяхме свободни да бродим на воля в рамките на крепостта и дори да носим оръжие, ако желаем. Но нощем Гутрум държеше всички заложници да са на едно място, за да могат неговите облечени в черно стражи да ги контролират. Именно те се появиха през онази нощ, в най-тъмната доба. Носеха запалени факли, разбудиха ни с ритници и ни наредиха да излизаме. Посегнах към змийски дъх, но един от тях блъсна ръката ми и израмжа да побързам. Когато посегнах отново, дръжката на едно копие се стовари върху черепа ми, а остриетата на още две ме сръчкаха в задника, тъй че нямах друг избор, освен да изляза залитайки навън, където духаше поревист вятър, носещ едри, студени капки дъжд. На светлината на факлите видях, че на улицата чакат поне сто датчани, всички въоръжени, застанали край мършевите си уседлани коне. Първата ми мисъл бе, че това са хората, които ще ни съпроводят обратно до западно-саксонските позиции. Тогава, разбутвайки строя, се появи Гутрум, загърнат в черна мантия, с мрачното си лице и висящата от косата кост. Не каза нищо, само кимна с глава, при което най-близките мъже извадиха мечовете си и уела, бедният братовчет на Алфред бе първият заложник, който падна покосен. Видях как го тромлеко примигна при смърта на свещеника, защото мисля, че го харесваше. В следващия миг, вече се обръщах, готов да се бия с войниците зад гърба си, макар да нямах оръжие, и да знаех, че това може да завърши единствено с моята смърт. Някакъв датчанин, облечен в кожена ризница с метални пулове по нея, вече насочваше ухилено острието си към незащитения ми корем. Той продължи да се хили и когато една брадва се заби право между очите му. Помня звука от разцепващия се череп, пръските кръв и звука от тялото, падащо върху павираната улица. Последваха писъците на останалите заложници, убивани един подир друг, но аз оживях. Рагнар, който бе метнал брадвата, сега стоеше до мен с изваден меч. Носеше пълни бойни доспехи, лъскава метална ризница, високи бутуши и шлем, украсен с чифт орлови крила. И в мъждивата светлина на трептящите от вятъра факли приличаше на божество, слязло да навести Мидгард. Те всички трябва да умрат, настоя Гутрум. Другарите ми по съдба вече лежаха мъртви или умиращи с ръце окървавени от напразните опити да се защитят от безжалостните остриета, докато палачите, около дозина на брой, настъпваха към мен, за да довършат делото си. Ако искате неговия живот, кресна Рагнар, трябва първо да убиете мен. Хората му излязоха от тълпата и наобиколиха господаря си. Останалите ги превъзхождаха поне пет пъти по брой, но те бяха викинги и не показваха страх. Гутрум изгледа вторачено Рагнар. Хакка продължаваше да се гърчи в агония. И той, подразнен, че жертвата не иска да умре, извади мече си и го заби в гърлото му. Бойците му междувременно бяха заети да смъкват гривните от ръцете на мъртвите, даровете, направени само преди часове от техния предводител. Всички трябва да умрат, повтори Гутрум, щом хакка застина. Сега Алфред ще убие нашите заложници. За това бройката трябва да бъде човек за човек. Утре те мой брат, каза Рагнар. Убий го, що искаш, господарю, но първо трябва да убиеш мен. Сега не е време датчани да убиват датчани. Измърмори неохотно Гутрум и отстъпи крачка назад, прибирайки меча в ножницата като знак, че ме пощадява. Аз прекусих улицата, намерих мъжа, който ми бе взел ризницата, змийски дъх и жилеща уса, и той ми ги върна без възражение. Междувременно хората на Гутрум яхваха конете. Какво става? Попитах Рагнар. Ти какво мислиш? Отвърна свире по той. Мисля, че нарушавате примирието. Още не сме стигнали до там да се отегляме като бити кучета. Той ме изгледа, докато препасвах змийски дъх. Защо не дойдеш с нас? Да дойда къде? Да превземе му разбира се. Не отричам, че нещо в сърцето ми трепна при тези думи. Изкушение да се присъединя към редовете на варварите в тяхното лодешко нашествие, но аз лесно му стоях. Имам съпруга, казах. Иде те. Алфред здраво те е впримчил. утрет. направи гримаса той. Не, е казах. Предачките го сториха. Урт, Верданди и Скулт, трите жени, оформящи нишките на живота ни в подножието на Игдрасил, бяха решили по кой път да поема. Всичко е съдба. Ще отида при своята жена. Но не веднага, рече с полуусмивка Рагнар и ме отведе до реката откъдето малка лодка ни откара до закотвената летяща усойница. Част от екипажа и беше вече на борда, както и брида, която ми даде да се подкрепя с хляб и пиво. По първи зори, когато небето едва се бе развиделило достатъчно, за да различим калното устие, Рагнар нареди да вдигнат котва и ние се понесохме, носени от течението и отлива, докато не стигнахме достатъчно широко място. Тук веслата се спуснаха, Мъжете наблегнаха върху дръжките им и корабът грациозно се стрелна към спокойните води на Пул, където бе събран почти целият датски флот. Не отидохме далеч, само до голите брегове на голям остров, разположен насред това вътрешно море, убежище на катерички, лисици и морски птици. Щом килът ти стърга върху чекъла, Рагнар се обърна и ме прегърна с думите: Вече си свободен, благодаря ти, отвърнах искрено спомняйки си окървавените тела пред Метоха в Уерхам. Той задържа длани върху раменете ми. Ти и аз, каза, сме свързани като братя. Не го забравяй. А сега върви. Прегазих плитчините, докато летящата усойница, като си в призрак в сумрака, бавно се отдръпна назад. Брида ми извика за сбогом, чу се плясък на весла и корабът изчезна. Това бе негостоприемно място някога било обитавано от рибари и ловци, а също и от един монах пустинник, живял дънера на кухо дърво по средата на острова. Но идването на датчаните бе прогонило всички и от дървените постройки бяха останали само купчини оваглени гради върху почернялата земя. Бях единственият човек на това къще суша и от брега му можех да наблюдавам как датския флот се насочва към устието на пул. Тук той спря, вместо да излезе в открито море, защото вятърът, без друго поривист от сутринта, се бе усилил още и сега духаше бурно от юг. Вълните се надигаха високи и пенести и се разбиваха в пясъчната ивица, зад която корабите бяха намерили подслон. Предположих, че са се оттеглили натам, защото, оставайки в реката, рискуваха да се изложат на западно-саксонските стрели, когато войските на Алфред завземеха отново Уерхам. Гутрум вече бе извел конницата си от града, а всички останали датчани се бяха натоварили на корабите и сега изчакваха времето да се успокои, за да отплават, но на къде нямах представа. Вятърът продължи през целия ден, като ставаше все по-рязък и шибаше следен дъжд. Накрая се отекчих да гледам клатушкането на закотвените съдове и реших да проуча острова. Край брега открих разнебитена малка лодка, полускрита в гасталака. Извлякох я до морето и открих, че плава достатъчно добре. Вятърът щеше да ме отнесе в посока обратно на датчаните. Затова изчаках идването на прилива и седнал до кръста в процеждащата се през пролуките вода. Поех към свободата. Използвах парче дъска като грубо подобие на весло, но бурята вече ревеше с всичка сила и ме понесе бързо натам, откъдето бях дошъл. Накрая с падането на нощта достигнах северния бряг на Пул и отново се превърнах в Скедугенгън, проправяйки си път през тръстики и блата, докато не открих по-високо място, където се унесох в неспокойна дрямка под купчина храсти. Щом разсъмна, поех на изток, все така брулен от вятъра и дъжда, за да се озова при вечер в Хамтун и да открия, че Милдрит и синът ми са изчезнали, отведени от Ода младия. Отец Суилибалт ми разправи историята. Ода дошъл същата сутрин, докато Леофрик бил долу край брега да подсигурява корабите срещу задаващата се буря и заявил, че датчаните са напуснали крепостта, най-вероятно са избили заложниците и могат да се появят в Хамтун всеки момент, затова Милдри трябвало да бяга. Тя не искаше да тръгва, милорд, каза Уилибълт с потреперващ глас. Гневът ми явно го тревожеше. Но те имаха коне. Добави, сякаш това обясняваше всичко. Не прати ли да повикат Леофрик? Не ми позволиха. Той замлъкна за миг. Но всички бяхме много оплашени. Датчаните бяха нарушили примирието и мислехме, че си мъртъв. Разбрах от Леофрик, че щом научил за станалото, се впуснал да преследва Ода, но той вече имал няколко часа преднина, при това в неизвестна посока. Тръгнал е на запад, казах. Обратно към Девнашир. А датчаните попита Леофрик. Те на къде ще се опътят? Може би към Мерсия, предположих. През цял Уесекс, където ти чака Алфред, Леофрик поклати глава. Казваш, че били на коне. В какво състояние бяха конете? Лошо. Полумъртви от глад. Значи не са тръгнали към Мерсия, заключи твърдо той. Ами ако целта им е да се съединят с Уба, подхвърли бълт. Уба, не бях чувал това име от дълго време. Носят се слухове, милорд, поясни притеснено отчето, че бил при бритите в Уелс и събирал флот в река Сеферн. Това имаше смисъл. Оба бе заел мястото на мъртвия си брат Халвдан и очевидно се канеше да поведе нови датски сили срещу Есекс. Но откъде? Ако прекусеше морето от към Сеферн, щеше да се озове в Дефнашир, обаче можеше да тръгне и по суша, навлизайки в териториите на Алфред от север. За момента това не беше първата ми грижа. Исках единствено да намеря жената и детето си. Естествено, тук играеше роля и накърнената ми гордост, но не само това. Милдрит и аз си подхождахме, тя ми беше липсвала и копнех да видя сина си. Церемонията под капещия покрив на катедралата бе извършила своята магия и аз я исках да си я взема обратно. а също да накажа Ода Младия, за дето ми я бе отнел. Дефнашир, казах отново. Натам е тръгнало проклетото копеле. И утре ние ще го последваме. Бях сигурен, че Ода ще потърси безопасността на дома си. Не защото се боеше от отмъщение, понеже несъмнено ме мислеше за мъртъв, а защото искаше час по-скоро да се скрие далеч от дътчаните. Ти и аз, попита Леофрик. Не, поклатих глава. Ще вземем Хехенгил, спълен боен екипаж. В това време изгледаме скептично той. Вятърът отслабва казах. И наистина беше така, макар бурята още да напираше да отнесе сламените покриви, а кепенците час по час да похлопваха. На следващата сутрин морето в залива на Хамтун още бе осеяно с зайчета, което значеше, че отвъд протока соленте вълните ще са огромни и яростни. Но между облаците вече прозираше слънце, а аз не възнамерявах да чакам. Двама от членовете на екипажа, опитни моряци, се опитаха да ме разобедят да потегля. Бяха виждали подобно време и преди твърдяха, че бурята ще се завърне. Отказах да ги послушам и въпреки това те дойдоха охотно, което им правеше чест. Отец Суилибал също се качи на борда. Смела постъпка от негова страна, понеже той мразеше морето, дори когато беше гладко като огледало. Поехме от Хамтун с гребла, а щом стигнахме с Оленте ги прибрахме и опънахме платното, което се изду от източния вятър така, сякаш самият дракон Нитхьок духаше от към Хехенгел се понесе вихрено напред сред облаци от бели пръски, а още дори не бяхме излезли в открити води. После подминахме западния край на остров Уихт, с търчащите бели скали, наречени иглите, и тогава ни удариха първите бурни вълни, под които корпусът на Хехенгел запръщя. Но ние продължавахме да летим, вятърът постепенно отихваше. А слънцето се показваше през пролуките в навъсеното небе, хвърляйки от блясъци по разпененото море. Тък му тогава Леофрик изведнъж нададе предупредителен вик и посочи напред. Там беше целият датски флот. Подобно на мен, и те бяха решили, че времето се оправя, и вероятно бързаха да се присъединят към Гутрум, защото всички кораби бяха напуснали пул, и сега се насочваха покрай скалистия нос, за да продължат после на запад. Това означаваше, че или отиват в Дефнашир, също като нас, или целта им е да заобиколят Корнолум и да се присъединят към Оба Уелс. Какво ще правим сега? Попитаме мрачно Лео Фрик. Натиснах рулевото весло, обръщайки носа на юг. Ще ги заобиколим, отвърнах, имайки предвид, че ще влезем по-навътре в морето. Съмнявах се да ни последват, защото това щеше да ги отклони от пъти им. А и с малко късмет Хехенгел можеше да им избяга защото беше бърз кораб и разстоянието помежду ни не беше малко. Понесохме се по вятъра и аз изпитах познатата радост, порейки гневните вълни, макар че тя надали е била споделена от мъжете, които трябваше непрестанно да пазят Хехенгел да не потъне, изтребвайки вода през бордовете му. Именно един от тях случайно погледна назад и изкрещя оплашено. Обърнах се и видях черен шквал да се носи над бурното море. Това бе гневно пятно от тъмнина и дъжд, което ни приближаваше бързо. Толкова бързо, че Уили Балт, който тък му се канеше да повръща, падна на колене, прекръсти се и започна да се моли. Свали платното, викнах на Леофрик и той тръгна, улюлявайки се е нататък, но твърде късно, защото шквалът ни връхлетя. В един момент слънцето грееше, а в следващия се озовахме в някаква адска въртележка. Целият корпус затрепери, Вода, вятър и мрак ни заблъскаха в шеметен вихър и Хехенгел се завъртя под техния напор, заставайки напряко на пътя им. Нищо, което правех, не можеше да го удържи и видях как Леофрик се плъзга по палубата, когато целият Старборд се оказа под вода. «Дръж се!» – викнах му неистово. «Дръж се!» И тогава, със звук като от грамотевица, голямото платно се разцепи на парцаливи ивици, които продължиха да се веят от рея. Корабът бавно се изправи, но беше нагазил дълбоко, пълен с вода. Вложих цялата си сила, мъчайки се да маневрирам, малко по малко да обърна носа му срещу кипящите стихии. Мъжете се молеха, кръстеха, изчерпваха вода, а остатъците от платното и такелажа плющяха като пипала на чудовища. Вятърът тревеше сред тях с гласа на обезумели фурии, и аз си помислих колко глупаво ще е да умра насред морето толкова скоро, след като Рагнар ми бе спасил живота. Успяхме да спуснем шест гребла. И така, с по двама мъже на гребло, някак да се съпротивляваме на кипящия хаос. Те опъваха отчаяно, други трима режеха оплетения такелаж, докато всички останали изгребваха с кофи на хлуващата вода. От заповеди нямаше смисъл. Никакъв глас не можеше да се чуе през свистящия вятър, който съдираше кожата от морето и я завихреше на бели парцали. Високите валове на вълните не представляваха опасност, защото Хехенгил се издигаше върху тях, но пречупените им гребени заплашваха да ни потопят. Видях как мачтата се накланя заплашително. После масивният и ствол от смърч се прекърши и се сгромоляса през палубата върху единия борт, предизвиквайки нов потоп. Леофрик и дозина мъже успяха с дружни усилия да я изтикат в морето, където тя потъна за малко и се показа отново, удържана край корпуса от плетеницата въжета от тюленова кожа. Леофрик взе брадва и газайки във вода до колене. Започна да ги сече. Но аз му изкрещях, колкото ми държаха дробовете, да престане. Защото мачтата, плаваща успоредно с нас, изглежда стабилизираше кораба. Вълните се пречупваха в нея и преминаваха като хълмове под дъното Хехенгил. Тъй, че ние най-сетне успяхме да си поемем дъх. Мъжете се спогледаха един друг, сякаш удивени, че са още живи. А аз дори успях за момент да пусна рулевото весло, защото мачтата, с все още прикрепение към нея рей и останките от платното, ни помагаше да запазваме курса. Открих, че цялото тяло ме боли. Бях прогизнал до кости и навярно премръзнал, макар да не усещах студ. Леофрик дойде и застана до мен. Носът на Хехенгел сочеше на изток, но ние се движихме на запад, пласкани от прилива и вятъра. В този миг забелязах нещо край брега и докоснах Леофрик по рамото, за да му го покажа. Там цял един флот загиваше. Излизайки от устието на Пул, датчаните бяха поели на юг, следвайки очертанията на сушата, което означаваше, че сега тя се намираше от подветрената им страна и внезапното връхлитане на бурята не им оставяше никакъв шанс. Кораб след кораб беше запращан срещу брега. Няколко успяха да заобиколят носа, шепа други гребяха отчаяно към открито море, ала повечето бяха обречени. Не виждах гибелта им, но можех да си я представя. Трясъкът при удара в скалите, кипящата вода, нахлуваща през пробойните, мелницата от море, вятър и отломки, сред която попадаха давещите се. Гордите драконови носове се разбиваха, а селенията на морския бог се пълнеха с душите на умрелите войни. Вярно, те бяха наши врагове, но се съмнявам, че някой от нас изпитваше друго освен жал. Морето дарява студена и самотна смърт. Рагнари и Брида. Колкото и да напрягах поглед, не можех да различа корабите от дъжда и бушуващите вълни видяхме как един, който изглеждаше, че се е спасил, внезапно потъна. Издигна се върху гребена на вълна сред пръски от пяна, гребейки с всички сили към избавлението, а в следващия миг просто изчезна. Изгуби се без следа. Други кораби се блъскаха помежду си, греблата им се преплитаха и чупеха. Някои опитаха да обърнат обратно към пул, но повечето се оказаха изхвърлени на брега, върху пясъка или на зъбените скали. Само малка, печално малка част успя да се измъкне с отчаяно гребане, но всички датски съдове бяха претоварени. Носеха хора, чието коне бяха умрели, носеха цяла една армия неизвестно на къде. И тази армия сега биваше унищожена. Вече бяхме подминали носа, носени бързо на запад, когато един датски кораб, по-малък от нашия, ни доближи. Кърмчията погледна към нас с мрачна усмивка, сякаш да покаже, че сега има само един враг и това е морето. После ние изостанахме, защото такелажът, който влачихме, ни забавяше. Дъждът продължаваше да плющи злостно, усилван от вятъра, а водите наоколо бяха пълни с плаващи дъски, с чупени реи, фигури на драконови глави, дълги гребла, щитове и човешки тела. Видях едно куче да плува с облещени, обезумели очи и за момент го взех за нитгенга, но после забелязах, че има черни уши, докато на генга бяха бели. Надвисналите заплашителни облаци бяха с цвят на желязо, а под тях вълните се надигаха мътно зелени, увенчани с бели гребени. Хехенгел се извисяваше върху всяка от тях, после се спускаше в стръмните падини помежду им, треперейки от напрежение като живо същество, но в крайна сметка оцеля. Беше здраво построен и успя да съхрани и нас. Докато наблюдавахме, как датските съдове загиват, а отец Суилибълт се молеше. Странно, но морската му болест бе отминала. Изглеждаше блед и несъмнено се чувстваше изцеден, но докато бурята ни блъскаше, забрави за повръщането си и дори успя да застане до мен, придържайки се за ролевото весло. Кой е датският бог на морето? Ме попита през воя на вятъра. Ньорд викнах му в отговор. Тогава моли се на него. Аз ще се моля на нашия Господ, ухили се той. Аз се засмях. Ако Алфред разбере какви ги приказваш, никога няма да станеш епископ. И без друго няма да стана, ако не се измъкнем живи. Затова моли се, и аз наистина се молих, докато бурята бавно, неохотно, отпускаше своята хватка. Облаците продължаваха да се носят ниско над развълнуваното море, но вятърът утихна и ние вече можехме да се освободим от отломките на мачтата, да спуснем веслата и да обърнем Хехенгел на запад, гребейки сред останките от разбития датски флот. Пред нас плаваха 20 на съда, зад нас имаше още няколко, но по моя преценка най-малко половината, ако не и повече, бяха потънали. Изпитвах глождещ страх за Рагнар и Брида. Когато настигахме някои от по-малките кораби, аз се приближавах до тях, и виках колкото ми глас държи. Виждали ли сте летящата осоница? Не, отвръщаха ми те. Същият отговор идваше отново и отново. Те знаеха, че сме вражески съд, но не ги беше грижа, защото в подобни води човешките вражди губеха смисъл. Продължихме да гребем, оставяйки датчаните зад гърба си и спадането на вечерта, докато сетните лъчи светлина се процеждаха като прясна кръв през разкъсващите се облаци на запад, аз насочих Хехенгел към извитото устие на река Уиск. За пореден път, след като напуснахме открито море, всичко край нас отихна и ние, внезапно почувствали се в безопасност поехме нагоре по течението. От тук се виждаха смрачаващите се хълмове, сред които се намираше окстън, но там не се мяркаше никаква светлинка. Спряхме Хехенгел на малък пристан и слязохме, олюлявайки се на брега. Някои от мъжете се кръстеха. Докато други коленичеха и целуваха земята. Наблизо имаше няколко къщи и ние нахълтахме в тях, като наредихме на собствениците да запалят огньове и да ни дадат храна. После аз излязох навън и зърнах малки проблясъци нагоре по течението. Досетих се, че това са факлите, горящи на оцелелите датски кораби, които по някакъв начин бяха успели да влязат в реката и сега гребяха навътре към сушата към Ексансестър. Навярно там ги очакваше конницата на Гутрум, с която останките от флота щяха да се съединят. Хрумна ми, че ако изобщо е оцелял, Ода Младия също може да се опита да стигне до там, заедно с Милдрит и моя син. Докоснах чука на Тор и се помолих те още да са живи. После, докато тъмните кораби преминаваха по край нас, заспах. На сутринта изтеглихме Хехенгел навътре в пристанището, където щеше да остане върху тинята по време на отлива бяхме 48 души, изморени, но живи. Небето все още бе забулено от облаци, високи и сиво-розови, носещи се под на отминаващата буря, стигнахме окстън пеша, през гори и обрасли с синчет Дали се надявах да заваря Милдрид там? Мисля, че да, но разбира се, нея я нямаше. Посрещнаха ни само надзирателят Осуалт и робите, които не знаеха нищо за случващото се. Леофрик настоя за един ден почивка, за да изсушим дрехите, да наточим оръжията и да напълним стомасите си, но мен не ме свърташе, затова взех двама мъже, Сенулф и Ида, и поех към Ексансестър, който се намираше на север, на отсрещния бряг на Уиск. Крайречните селища бяха опразнени, защото жителите им, научили за идването на датчаните, се бяха укрили в околните хълмове. Изкачихме се по пътеките и открихме неколцина от тях, но те не можаха да ни кажат нищо, освен, че в реката са се появили кораби с драконови глави, което виждахме и сами. Пострадалият от бурята флот се събираше под каменните стени на Ексансестър. Имаше повече съдове, отколкото си мислех, което предполагаше, че значителна част от тях се е разминала с бедствието, изчаквайки в спокойните води на пул, и те продължаваха да пристигат, гребейки нагоре по тясното корито на реката. Преброихме към 90 кораба или близо половината от флота на Гутрум. Опитах да различа сред тях корпуса на летящата осойница, но разстоянието бе твърде голямо. Гутрум злощастния. За сетен път се убеждавах колко добре му приляга това прозвище. Измъквайки се от Уерхам, той несъмнено се бе надявал да укрепи силите си в Ексансестър и после да удари на север а вместо това боговете на вятъра и морето бяха поразили и усъкатили армията му. Но тя още бе силна и за момента се намираше в безопасност за римските стени на града. Искаше ми се да прекусим на отсрещния бряг, но по край корабите сновяха твърде много датчани. Затова продължихме още по течението, докато на пътя, водещ западно от Ексан не видяхме група въоръжени мъже. Този път пресичаше моста над реката и продължаваше през мочурищата към Корнулум. Гледах дълго мъжете, тъй като не знаех на чия страна са, но като видях, че също се взират тревожно към града, заключих, че трябва да са англичани. С придружителите ми излязохме среща им, преметнали щитовете на гръб, за да покажем, че не сме враждебно настроени. Отрядът се състоеше от 18 души, начало стан на име Уитгил, който бе командвал гарнизона на Ексансестър. Повечето от хората му бяха измрели при атаката на Гутрум. От не особено словоохотливия му разказ стана ясно, че не е очаквал неприятности и е оставил само неколци на стражи на източната порта. Като видели приближаващите се конници, те ги взели за англичани, което позволило на нападателите да превземат портата, а оттам да пуснат и останалите в крепостта. Уитгил твърдеше – че е водил битка в центъра на града, но по на хората му си личеше, че съпротивата, ако изобщо я е имало, е била жалка и че най вероятно Уидгил просто си е плюл на петите. Ода там ли беше? Попитах. Лорд Ода? Очуди се Уидгил. Разбира се, че не. А къде тогава? Той ме изгледа така, сякаш падам от луната. На север, къде другаде? Поведе войската още преди седмица. Срещу Уба? Да, такава бе заповедта на краля. А къде е Оба? Продължих да разпитвам. Оказа се, че Оба е превел корабите си от към залива Сеферн, а костирайки дълбоко в западен дефнашир. Той бе предприел пътуването преди бурята, което означаваше, че армията му е непокътната, а на Ода бе наредено да пресече настъплението му навътре в Уесекс. Що Мода беше потеглил преди седмица, значи синът му знаеше това и навярно бе отишъл да се присъедини към баща си. Където и да се намираха сега, там трябваше да е и Милдрит. Опитах да се осведомя за Ода Младия, но Уидгил отвърна, че нито го е виждал, нито го е чувал от коледа насам. Колко хора води Уба? Попитах. Много. Бе единственият отговор, който успях да изкопче. Господарю, докоснаме в този момент по лакътя Сенулф, сочейки на изток. Обърнах се и видях конници да се задават от към речната долина към хълма, върху който е построен ексансестър. Бяха много, а сред тях имаше знаменосец с високо вдигнат флаг. Разстоянието не ми позволяваше да различа емблемата, но зеленият и белият свят ясно говореха, че е западно-саксонски. Значи Алфред бе дошъл тук. Изглеждаше твърде вероятно, но нямах намерение да прекосявам реката, за да се уверя. Интересуваше ме единствено да открия Милдрит. Войните се водят сред неизвестност. Истината пътува бавно, а пред нея се носят слуховете и не винаги е лесно да узнаеш какво се случва в действителност. Изкуството е да извадиш чистата кост на фактите от гнилата плът на страха и лъжите. Какво знаех аз? Знаех, че Гутрум е нарушил примирието и е превзел ексансестър, а също, че оба се намира в северен Дефнашир. Следователно, датчаните се мъчиха да сторят онова, в което се бяха провалили миналата година, да разцепят западно-саксонските сили. Докато Алфред се сражаваше с едната армия, другата щеше да опустошава земите му или може би да го нападне в гръб. Затова и надев на Ширската войска бе заръчено да блокира настъплението на Оба. Дали битката вече се беше състояла? Жив ли бе Ода? А синът му? Живи ли бяха Милдрит и моят син? Във всеки сблъсък между Ода и Оба аз бих заложил на последния. Той бе велик войн, легенда сред датчаните – докато Ода бе просто един сприхъв, тревожен, застаряващ и побеляващ мъж. Потегляме на север, казах на Леофрик, когато се прибрахме в Окстън. Нямах желание да виждам Алфред. Той несъмнено планираше да обсъди Гутрум и влезех ли в лагера му, щеше да ми нареди да се присъединя към войските, заели позиции около града, където само щях да седя, да чакам и да се притеснявам. Предпочитах да търся уба. Затова на следващата утрин, под лъчите на пролетното слънце, екипажът на Хехенгел пое пешком на север. Войната на Уесекс беше с дътчаните, докато моята война, без ода младия, и аз знаех, че тя е подклаждана от гордостта. Проповедниците постоянно ни повтарят, че гордостта е голям грях, но те грешат. Гордостта прави и мъжа, определя действията му, тя е щитата около неговото име и дътчаните разбираха това. Мъжът умира, казваха те, но името – не. Какво търсим ние у един господар? Сила, щедрост, твърдост и успех. Защо човек да не се гордее с тези неща? Покажете ми някой смирен воин и аз ще видя в него труп. Алфред проповядваше смирение, дори сам си го приписваше, като обичаше да се появява босонок в църквата и да се просва пред олтара, но всъщност не го притежаваше наистина. Той бе горд, и всяваше страх от другите заради това, както и подобава на един крал. Те се бояха от недоволството му, бояха се, че щедростта му към тях може да секне. Репутацията поражда страх, а гордостта пази репутацията. И аз крачех на север, защото гордостта ми бе застрашена. Жената и детето ми бяха отнети от мен и аз щях да си ги върна. Ако бяха наранени, тогава щях да си отмъстя и мирисът от кръвта на моя враг щеше да накара другите да се боят от мен. Не ме интересуваше дали Уесекс ще падне или не, репутацията ми беше по-важна. Затова ние заобиколихме ексансестър отдалеч, следвайки стръмните пътеки през хълмовете. Докато не стигнахме Туифирт, малко селище претъпкано с бегалци от ексансестър. Никой от тях не знаеше новини за Ода Младия, нито бе чувал за битка на север, макар един свещеник да заяви, че предната нощ три пъти поред е ударила мълния, което според него бе сигурен знак, че Бог е поразил варварите. От Туифирт поехме покрай обширните му чурища през красиви, гъсто обрасли с гори хълмове. Щеше да ни е по-лесно, ако яздехме, но нямахме коне, а малкото, които видяхме по пътя, бяха стари и болнави. Прекарахме нощта в дълбока клисура, сред цъфнали храсти и синчец, Славей ни пя за лека нощ, а шумен птичи хор ни събуди на сутринта. Продължихме да вървим, докато наближихме морето и там срещнахме хора, избягали от северните крайбрежни земи заедно с семействата и добитъка си. Тяхното присъствие ни подсказа, че скоро трябва да видим датчаните. Трите предачки отново оформяха съдбата ми. Одебеляваха своите нишки, усукваха ги по-плътно, превръщаха ме в онова, което съм. Но тогава, Взирайки се от брега, изпитах единствено обождане на страх, защото там бе флотата на Оба, гребяща на изток, успоредно с конниците и пехотата, които напредваха по сушата. Бегалците, напуснали своите домове, ни казаха, че датчаните дошли от Камуелските земи, пресичайки залива Сеферн и стирали на място, наречено Бердастопол, разположено далеч в западната част на Девнашир. Оттам се бяха снабдили с коне и провизии, но атаката им на изток, в сърцето на Есекс, бе забавена от страховитата буря, опустошила флота на Гутрум. Корабите на Оба бяха изчакали в пристанището на Бърдастопол до нейното отминаване, но после, необяснимо защо, бяха продължили да чакат дори и след като времето се бе оправило. Допусках, че Оба, който не правеше нищо без благоволението на боговете, бе хвърлил своите рунически пръчки, бе намерил знаците им за неблагоприятни. И това го беше спряло. Сега поличбата навярно бе по-добра, защото армията му напредваше с пълни сили. Преброих 36 кораба, което означаваше поне 1200-300 мъже. На къде отиват? Попита един от хората ми. На изток изръмжах. Какво друго можех да кажа? На изток в Уесекс. На изток към богатите земи на последното английско кралство. На изток към Уинтансестър или към някой от другите апетитни градове. Където църквите, манастирите и метосите преливаха от съкровища, на изток, където ги очакваше плячка, на изток, където имаше храна и коне, на изток, за да поканят още свои сънародници да се присъединят към тях през границата с Мерсия. Тогава Алфред щеше да е принуден да се обърне, за да ги пресрещне, а армията на Гутрум да настъпи от към Ексансестър тъй че Уесекс да се окаже притиснат между две датски пълчища. Само, че Дефнаширската войска на лорд Ода също трябваше да е някъде тук и нейн дълг бе да възпре силите на Уба. Продължихме на изток, преминавайки от Дефнашир в Саморсета и следвайки като сенки датчаните, които не можеха да ни видят от ниското. Вечерта видях как корабите на Уба пристанаха край брега и лагерът им скоро се освети от огньове. Ние също запалихме свои огньове навътре, сред дърветата, а на другата сутрин потеглихме още преди изгрев слънце. Така изпреварихме врага и към обяд видяхме отдалеч първите западно-саксонски бойци. Те бяха конници, вероятно изпратени на разузнаване, и сега бързаха да се оттеглят пред датската заплаха. Продължихме, докато хълмовете не отстъпиха място на долина, и открихме, че именно тук лорд Ода е решил да даде отпор на нашествениците, заемайки старо укрепление, построено край реката. Реката беше педредан и край Устието и в залива Сеферн имаше малко селище на име Кантуктон с древна крепост наблизо, която местните наричаха Синуит. Тя бе много стара, според отецу и Либалт по-стара, дори от римляните, и бе изградена чрез издигане на пръстени стени върху билото на един хълм и изкопаване на ровове пред тях. Времето не бе пощадило конструкцията. Тя бе износена, порутена и обрасла с трева, а рововете бяха станали по-плитки. На едно място стената почти бе изравнена с земята, но укреплението все пак си беше укрепление. Тук лорд Ода бе съсредоточил силите си и тук щеше да умре, ако не успееше да победи оба, чието кораби вече се показваха от към устието на реката. Не се опътих право на там, а първо спрях в укритието на група дървета, за да се приведа в подходящ вид. Превърнах се в лорд, утрет в пълното му бойно великолепие. Надянах ризницата, която робите в Фокстън бяха излъскали с пясък, а върху нея препасах кожен колан за змийски дъх и жилеща оса. Обух високи бутуши, сложих блестящия шлем и нарамих щита си. Когато всички токи и ремаци бяха здраво затегнати, се почувствах същински бог на войната, готов да се впусне да убива. Хората ми също се подготвиха и провериха оръжията си, и дори отец Уилибълт си отряза дебела ясенова тояга, достатъчно здрава, за да струши човешки череп. Ти няма нужда да се биеш, отче, казах му. Сега всички трябва да се бием, милорд, отвърна той, сетне отстъпи и ме огледа с лека усмивка. Пораснал си. Всички момчета растат. Помня, когато те видях за първи път. Беше невръсно дете. А сега чак се боя от теб. Да се надяваме, че и врагът ще се бои. Не знаех кой точно враг имам предвид, Ода или Оба. Прииска ми се у мен да е флагът на Бебамбург, срамжащата вълча глава, но трябваше да се задоволя с оръжието и щита си. Излязох с хората си от гората и ги поведох през полето към укреплението, където Дефнаширската войска предстоеше да даде своя отпор. Датската пехота се виждаше на километър два от лявата ни страна, прииждаща бързо от към крайбрежния път, за да обгради хълма Синуит, но още твърде далеч, за да ни спре. От дясно, по течението на река Педредан, приближаваха още датчани на своите увенчани с драконови глави кораби. Превъзхождат ни по брой, отбеляза Уилибалт. Така е, съгласих се. По реката плаваха лебеди и с неокосената трева път пътъци, а в ливадите цъфтяха пурпурни орхидеи. Беше време за санокос, за стригане на овце. Не е нужно да съм тук, помислих си. Не е нужно да ходя на онзи хълм, където датчаните ще дойдат да ни избият. Погледнах към хората си и се зачудих, дали и на тях им минават подобни мисли, но когато срещах очите им, те само ми кимваха или се усмихваха и аз изведнъж осъзнах, че ми вярват. Бях техен водач и те не подлагаха волята ми на съмнение, макар Леофрик да разбираше опасността. Той ме настигна и каза тихо. От онзи хълм има само един излаз. Знам. Не успеем ли да излезем с бой, там ще си останем. Мъртви. Знам, повторих, и пак се сетих за трите предачки, които усукваха все по-стегнато нишките си. Погледнах към синоид и видях, че на самия му връх има жени. Жени, закрилени сега от своите мъже. Милдрит също можеше да е сред тях и всъщност това бе причината да изкачвам хълма защото не знаех къде другаде да я намеря. Но предачките ме изпращаха на това древно пръстено укрепление по друга причина. Те първа ми предстоеше да се бия в истинска стена от щитове, в най-предните редове, сред възторга и ужаса, където да убиеш един враг, означава единствено да се изправиш гърди в гърди с следващия. Хълмът на Синоид бе пътят към окончателното ми възмъжаване и аз трябваше да го изкача, защото нямах друг избор. Така бяха решили предачките. От дясната ни страна, надолу по долината на Педредан, се разнесе рев и аз видях край един от пристаналите кораби да се издига знаме. Това бе гарвановият флаг на Оба. Оба последният, най-силният и най-страховитият от синовете на Лотброк, бе докарал своите викинги пред Синуит. «Виждаш ли онзи кораб?» – посочих Ноилибълт към развятото знаме. «Преди 10 години съм го стъргал и чистил със собствените си ръце», тогава бях 10 годишен. Същия кораб, попитал или докато датчаните снемаха щитовете си от бордовете, а слънцето хвърляше от блясъци от безбройните остриета на копията им. Може би, а може би не. Не бе изключено корабът да е и нов, но това нямаше значение. Важното бе, че той е довел оба. В Синвит. Дефнаширската войска образуваше плътна линия там, където стената бе разрушена. Някои държаха в ръце лопати и се опитваха да издигнат на ново земния вал, но нямаше да имат време за това. Не и ако оба се впуснеше в атака. Аз минах между тях, разбутвайки мъжете с щита си, без да обръщам внимание на онези, които питаха кои сме и се опътих към върха на хълма, където се вееше знамето на Ода, с изобразен върху него черен елен. Щом приближих, свалих шлема от главата си и го хвърлих на отец Уилибалт. После изтеглих змийски дъх, защото видях Ода младия, застанал редом с баща си. Той се бе вторачил така, сякаш виждаше призрак. И навярно наистина ме е взел за такъв. Къде е тя? Извиках, насочвайки меча към него. Къде е тя? Охраната на Одани на обиколи, а Леофрик извади своето острие и станелия от битки убиец на датчани. Не, кресна отец Уилибалт и притича напред, с вдигната тояга в едната ръка и моя шлем в другата. Не, опита се да ме отдръпне, но аз го блъснах в страни, само за да се озова срещу още трима от свещениците на Ода, които преградиха пътя ми. Това му бе лошото на Уесекс, че човек навсякъде попадаше на свещеници. Тези тримата гледаха като мишки в запален сламеник. Затова прекрачих между тях и се изправих срещу Ода Младия. Къде е тя? Попитах отново. Той носеше ризница, толкова излъскана, че заслепяваше с блясъка си. Шлемът му бе инкрустиран със сребро, към бутушите му бяха прикрепени железни плочки, а синята му мантия бе прикрепена на врата с голяма брошка от злато и кихлибар. Къде е тя? Попитах за четвърти път и този път върхът на змийски дъх бе само на педия от гърлото му. Жена е в Криди отговори лорд Ода вместо сина си, който бе твърде оплашен, за да отвори уста. А синът ми, Взрях се в прежълтялото лице на Ода Младия. Къде е синът ми? И двамата са заедно с моята съпруга в Кридиантон, отвърна пак баща му. И са в безопасност. Ще се закълнеш ли в това? Да се закълна? Сега вече лордът се разгневи и грозното му, покрито с брадавици лице почервеня. Как смееш да ми говориш така? Той изтегли мече си и хората му пристъпиха поблизо. Даваш ли си сметка, че можем да те съсечем като куче? Описах дага с оръжието си посочвайки с него към реката. Знаеш ли, чия е това знаме? Попитах с висок глас, тъй, че доста от защитниците на крепостта можеха да ме чуят. Това е гарвановият флаг на обал от Бруксон. Аз съм виждал обал от Бруксон да убива. Виждал съм го да стъпква хора в морето, да разпаря коремите им, да сече главите им, да гази до колене в кръвта им, да кара меча си крещи пред смъртната им песен, а ти ще убиеш онзи, който е дошъл да се бие с него редом с Направи го тогава. Разперих ръце, оголвайки гърди пред острието му. Направи го, повторих и го заплюх. Но първо се закълни, че жената и детето ми са в безопасност. Той дълго остана неподвижен, после бавно свали меча. Заклевам се, каза. В безопасност са и онова нещо там, насочих змийски дъх към сина му, не я е докосвало. Лордът погледна към Ода Младия и той поклати глава. Не съм рече прегракнало. Просто те мислех за мъртъв и исках тя да е на сигурно място. Това е всичко, кълна се. Прибрах меча в ножницата. Дължиш на жена ми 18 шилинга. Подхвърлих на лорда и се отдалечих. Бях дошъл в синоид. Нямаше нужда да съм на този хълм, но бях тук. Защото съдбата е всичко. Глава е 11. Лорд Ода не искаше да убива датчани. Искаше само да стои в крепостта и да остави силите на уба да го обсъдят. Това според него щеше да е достатъчно. Ще удържим армията им тук, рече важно. Докато Алфред дойде да ги атакува. Алфред изтъкна Хас, е заед да обсажда Ексансестър. Той ще остави там хора, които да държат Гутрум потоко, бе високомерният му отговор. И ще поеме насам. Ода не обичаше да говори с мен, но понеже бях благородник, нямаше как да ме изключи от военния съвет, в който участваха още синът му, свещениците и дозина Танове, раздразнени от моите коментари. Аз настоявах, че Алфред няма да ни се притече на помощ, а лорд Ода бе сигурен в обратното и за това отказваше да помръдне от мястото си. Тановете му, всичките едри, мъже с тежки доспехи и мрачни, обветрени лица, бяха съгласни с него. И без това трябва да пазим жените, измърмори един. Те изобщо не е бивало да идват, казах. Да, но са тук, отвърна невъзмутимо той. Поне сто жени бяха последвали мъжете си и сега се намираха на върха на хълма, без какъвто и да било подслон за тях или децата им. Дори Алфред да дойде, настоях, колко дълго ще трябва да пътува. Най-много два-три дни, отвърна Ода. И какво ще пием ние през това време? Тича пикня. Те само вторачиха ненависни погледи в мен, ала аз бях прав, защото в Синоид нямаше никакъв извор. Най-близката вода беше в реката, а между нея и нас стояха датчаните. Ода прекрасно разбираше, че ни грози жажда, но въпреки това настоя да не предприемаме нищо. Може би свещениците му се молеха за чудо. Датчаните също бяха предпазливи. Имаха числено превъзходство, но не голямо, а ние държахме по-висока позиция. Затова вместо да атакува по стръмните склонове на синоид, оба предпочете да го обкръжи. Датчаните мразеха да губят хора, а може би колебливостта на оба бе подсилена и от прогнозите на гадателя му стори, ако той още бе жив. Независимо от причината оба не строи хората си в стена от щитове, за да нападне древната крепост, а ги разположи в пръстен около нея, докато той, съпроводен от петима свои приближени, се заискачва по хълма. Не носеше меч или щит, което бе знак, че иска да говори. Лорд Ода, синът му, двама танове и трима свещеници излязоха насреща му. Аз също тръгнах с тях и Ода се намръщи, но заради происхода ми отново нямаше как да ми откаже. Спряхме посредата на склона, където Оба, без да губи време за поздрави или дори за обичайната размяна на оскърбления, ни каза, че сме в капан и най-разумният ни ход е да се предадем. Ще ни предадете оръжията си, аз ще взема заложници и всички ще останете живи. Бяха думите му, които един от свещениците на Ода преведе. Огледах Оба стори ми се поостарял, с сребристи нишки сред спластената черна брада. Но все така страховит, широкоплещест, уверен и суров. Лорд Ода бе явно оплашен. В крайна сметка, оба беше прочут датски предводител, пребродил морета и пролял реки от кръв, а ето, че сега той трябваше да му се противопостави. Но се постара да звучи предизвикателно, отвръщайки, че ще остане там, където е и ще се оповава на единствения истински бог – тогава ще те убия, рече Уба. Може да опиташ, отвърна немощно Ода и датчанинът. След като презрително се изплю, вече се канеше да си тръгне, когато се обадих аз. Флотът на Гутрум вече не съществува, обал от Бруксон. Казах, без да се нуждае от преводач. Ньорд се пресегна от дълбините и завлече корабите му на дъното. Всичките му смели войни отидоха при Раи и Егир. Раи бе жената на морския бог Ньорд, а Егир гигантът, пазащ душите на отдавниците. Извадих амулета от пазвата си и го вдигнах. Говоря истината, Рлуба. Видях със собствените си очи как флотът загива, а мъжете изчезват под вълните. Той впери в мен тъмните си безизразни очи и жестокостта в сърцето му ме лъхна като жар от пещ. Усетих я, но усетих също и страха му не от нас, а от боговете той не предприемаше никаква стъпка без знак от боговете и именно за това, описвайки гибелта на флота, аз му заговорих за тях. Познавам те, израмжа, сочайки ме с два пръста, за да избегне уроките в думите ми. Аз също те познавам, обал от Броксон, казах, като пуснах амулета и вдигнах три пръста. Ивар е мъртъв, свих единия. Халфдан е мъртъв, свих и втория. Какво казват руните? Че до новолуния в Мидгард няма да остане нито един от синовете на Луброк. Бях докоснал голен нерв точно както възнамерявах, и Оба инстинктивно докосна собствения си амулет. Свещеникът тихо превеждаше на останалите, а лорд Ода ме гледаше с разширени от удивление очи. За това ли искаш от нас да се предадем? Продължавах. Защото руническите пръчки ти казват, че не можеш да ни победиш в битка. Ще те убия, каза Оба. Ще те разпоря от чатала до гушата и ще пръсна карантиите ти по земята. Насилих се да се усмихна, макар да ми бе трудно пред заплахите на този човек. Можеш да опиташ обало от Бруксон, но няма да успееш. Знам го, защото сам хвърлих пръчките с нощи на лунна светлина. Те го казаха, не аз, това му дойде в повече, защото всъщност вярваше в моята лъжа. Искаше да се държи дръско, но за миг очите му се разшириха от страх предположих, че неговата собствена поличба не е била добра и му е предрекла същото, че всяко нападение над Синоид ще завърши с провал. Ти си момчето на Рагнар, каза, успял най-сетне да се сети кой съм. Да, и Рагнар безстрашния ми говори от залата за пиршества на Один. Той жадува мъст. Оба, мъст над датчаните, защото е бил убит предателски от собствения си народ. Сега аз съм негов пратеник и съм дошъл за теб. Не съм го убил аз. Процеди Оба. Смяташ ли, че го е грижа? Рагнар просто иска от датчаните възмездие, а твоят живот ще го задоволи не по-зле от всеки друг. Затова хвърли пръчките отново, ако искаш, и ни предай меча си. Ти си обречен, Оба, а ти си презряна фашкия, каза той, след което се обърна и без нито дума повече си тръгна. Познаваш ли го? Попита лорд Ода, гледайки ме все така втрещено. Да, познавам Оба от 10 годишен. Отвърнах, гледайки отдалечаващия се гръб на датския предводител. Мислех си, че ако имах избор, ако можех да следвам сърцето си на воин, по-охотно бих се сражавал редом с Оба, отколкото срещу него. Но предачките бяха решили друго. И още от тогава знам, продължих, че е много суеверен. Сега е направо ужасена и ако го нападнеш, коражът ще го подведе, защото смята, че ще загуби. Алфред ще дойде каза Ода. Алфред наблюдава Гутрум. Естествено, не бях сигурен в това. Алфред можеше със същия успех да наблюдава и нас от отсрещните хълмове, но се съмнявах, че ще остави Гутрум необезпокоявано да граби Уесекс. Дори след загубата на половината си кораби армията на Гутрум е два пъти по-голяма от тази на оба. Алфред трябва да я пази, да не напусне Ексансестър и за това няма да дойде, а всички ние ще измрем от жажда още преди оба да ни е нападнал. Разполагаме с вода, каза на мусено синът му, а също и с Той ме гледаше със смес от неприязан и страхопочитание, за дето бях говорил така фамилиарно с оба. И за колко време ще ни стигнат, попитах иронично. За ден, по изражението на лорд Ода познах, че съм прав. Той се обърна и се загледа на юг към долината на Педредан, надявайки се да види войските на Алфред от блясъците на слънцето по върховете на копията им. Но естествено, там нямаше нищо освен дървета, поклащащи се на вятъра. Можем да изчакаме два дни, подмет на синът му, усетил неговото колебание. След два дни смърта няма да е по-сладка, рече тежко Ода, и в този миг му се възхитих. Той се бе надявал, че ще успее да избегне битката, че кралят ще му се притече на помощ, но дълбоко в себе си знаеше, че това няма да стане. Тези дътчани бяха негова отговорност. Мъжете от Дефнашир държаха съдбата на Англия в свои ръце и бяха длъжни да я опазят. На зазоряване добави, без да поглежда към мен, «Ще нападнем на зазоряване. Спахме в пълно бойно снаряжение. Или по-скоро се опитвахме да спим облечени в кожени или стоманени брони, с препасани колани, сложили шлемовете и оръжията си под ръка». Не палехме огън, защото не искахме врагът да види, че се готвим за бой. Но в отсрещния лагер горяха множество огньове, и на тяхната светлина часовите ни можеха да наблюдават склоновете на хълма за съгледвачи. Такива не се появиха. Датчаните ни обграждаха от всички страни, най-гъсто на юг, от към Кантуктун, където лагеруваше Оба. Корабите бяха пристанали на речния бряг източно от Синуит, като от тях ни делеше широка мучурлива ливада. В самия и край имаше ивица по суха земя с няколко рибарски колиби. Собствениците им отдавна бяха избягали и сега част от датчаните намираха в тях подслон. Някои крачеха край брега, под грациозните, извити носове на корабите, а аз ги наблюдавах от крепостта и се молех летящата усойница да е оцеляла. Не можех да спя. В главата ме се вихреха картини на битки, щитове, мечове и ужас. Мислех за детето си, което още не бях виждал, а също за Рагнар Безстрашния и се чудех дали той ме гледа от Валхала. Притеснявах се дали ще се окажа достоен за него на другия ден, когато най-сетне ще се озова в смъртоносното изпитание на стената от щитове. Явно не бях единственият, при когото сънят не идваше, защото в най-тъмната доба на нощта някой се изкачи по тревясалия земен вал и застана до мен. Обърнах се и видях лорд Ода. Откъде познаваш оба? Попита той. Бях в плен при датчаните. Отвърнах. Те ме отгледаха и ме научиха да се бие. Докоснах една от гривните си. Ето, тази ми е подарък от него. Бил си се за оба. Повдигна вежди Ода по-скоро с любопитство, отколкото супрек. Бих се, за да оцелея, казах оклончиво. Когато става дума за битка, датчаните не са за подценяване. Той обърна взор към озарената от огньовете река, те ще очакват да ги нападнем на сутринта а и ни превъзхождат числено. Не отвърнах нищо, чудейки се дали опасенията на Ода няма да променят решението му. Страхът може да повлияе на всеки го, а няма друг такъв страх като представата да се изправиш в стена от щитове. Аз също бях изпълнен от него, защото макар да бях присъствал на Ескхил през онова далечно лято, никога не се бях сблъсквал гърди в гърди с цяла вражеска армия. С наближаването на утрото подобно на Ода, копнеех да зърна как войските на Алфред ни се притичат на помощ, но знаех, че това няма да се случи. Превъзхождат ни числено, повтори той. А някои от хората ми са въоръжени единствено с сопи и коси. Косата също може да убива, казах, макар че това беше глупава забележка. Не бих искал да се изправя срещу някой викинг, носейки единствено коса. Колко имат истински оръжия, не повече от половината тогава те трябва да се бият в предните редици. Останалите ще вземат оръжие от умрелите врагове. И сам нямах представа какво говоря, знаех само, че трябва да звуча уверено. Страхът може да е голяма сила, но отстъпва пред увереността. Ода замълча, вглеждайки се в тъмните силуети на корабите. Жената и детето са добре, каза след малко. Хубаво, синът ми е спасил на косъм. И се е молял да не съм между живите. Той свира мене след смъртта на баща си Милдрит, заживя при нас и той се привърза към нея. Не е искал да й навреди и не го е сторил. Той протегна ръка и в ускъдната светлина видях, че държи в нея кожена кисия. Остатъкът от откупа за булката. Задръж го за сега. Ще ми го дадеш след битката, а ако умра, дай го на Милдрит. Над главите ни прелетя бухъл, като бърза безшумна сянка, и аз се зачудих, каква ли поличба носи. На изток далеч отвъд устието на Педредан, потрепна малка светлинка и това също бе поличба, ала за момента не успях да я разчита. Хората ми са надежни, каза Ода. Но какво ще стане, ако датчаните ни обградят? Страхът още продължаваше да го гложди. Щеше да е по-добре оба да ни нападне в крепостта. Така е, съгласих се. Но оба няма да стори нищо, ако руническите пръчки не му кажат. Всичко е съдба. Оба го знаеше, и за това постоянно се допитваше до боговете. Аз също знаех, че бухалът е знак, а той бе прелетял над главите ни по посока на датския флот и на онази далечна светлинка, трептяща край залива Сеферн. Изведнъж си спомних за четирите кораба на крал Едмунд, които бяха приближили брега на източна Англия за огнените стрели, обсипали датските съдове и осъзнах, че все пак мога да чета по личби. Ако хората ни бъдат обградени, казах – ще умрат. Но ако датчаните бъдат обградени, те също ще умрат. Затова ние трябва да ги обградим. Как? – попита горчиво Ода. Как да ги обградим? Той виждаше единствено кръвопролитието на сутринта, атаката, сблъсъка, поражението. Но аз бях видял бухала. Той бе прелетял от корабите към огъня и това беше знак. Знак да ги запалим. Мълчах, чудейки се дали да му кажа. Да последваме поличбата, Щеше да означава да разделим силите си. А именно това бе коствало на датчаните победата при Ескхил. Колебаях се, но Ода бе дошъл при мен не защото изведнъж ме бе харесал, а заради предизвикателното ми държание с оба, Аз единствен в синуит бях уверен в победата и това, въпреки възрастта ми, ме правеше лидер на хълма. Лорд Ода, достатъчно стар, за да ми бъде баща, търсеше моята подкрепа. Искаше да му каже какво да прави, аз, който дори не бях участвал в истинска стена от щитове. Но младостта е арогантна, а поличбата ми бе посочила изхода, затова се реших. Виждал ли си някога скедугенгани? Попита Хода. В отговор той само се прекръсти. Когато бях малък, продължих, си мечтаех за скедугенганите. Излизах нощно време да ги търся и се учих да се промъквам в мрака, за да се присъединя към тях какво общо има това с битката. Аз имам близо 50 души. Казах. Дай ми още толкова и утре на зазоряване ще нападнем ето там. Посочих към реката. Ще започнем като подпалим корабите им. Ода погледна огньовете в ливадата на изток, бележещи местоположението на най-близките вражески постове. Няма как да минете, без да ви усетят. Той беше прав. Сто души нямаше как да се спуснат незабелязано по склона на синоид на фона на ясното небе да подминат стражите и да прекусят мочурището. Преди да изминат и 10 крачки, часовите щяха да ги видят да вдигнат тревога и цялата армия на Уба, която положително бе в не по-малка готовност от нашата, щеше да се стече от южния лагер и ги пресрещне на ливадата още преди да са стигнали мочурището. Когато датчаните видят, че корабите им горят, казах, ще тръгнат към речния бряг, а не към ливадата а брегът е опасен от мочурището. Няма как да ни обградят там. Естествено, можеха да опитат, но щеше да им бъде трудно, газайки в тинята. Но брегът изобщо не може да се достигне, възрази Ода, разочарован от идеята ми. Не и ако си бродеща сянка. Той ме изгледа недоверчиво. Аз ще успея да го достигна, казах. И щом първият кораб пламне, те всички до един ще се втурнат там. Тогава стоте души ще влязат в играта докато датчаните тичат да спасяват корабите си. Това ще им даде време да прекусят мочурището. Ще се присъединят към мен колкото е възможно по-бързо. Ще подпалим още кораби. А врагът ще се мъчи да ни убие. Посочих му мястото, където датчаните щяха да излязат от своя лагер, минавайки по тясната ивица, твърда земя, по край която бяха акостирали съдовете им. А когато те се съберат там, между реката и мочурището, ти ще поведеш войската и ще ти нападнеш в гръб. Ода смръщи вежди, оглеждайки терена. Ако ги атакувахме, очевидното място беше надолу по южния склон, право в сърцето на силите на Уба. Това щеше да е сблъсък на 200 ни от щитове на нашите 900 мъже срещу техните 1200, и в началото ние щяхме да имаме преимущество. Защото много от датчаните бяха разпръснати около хълма и щеше да им отнеме време да се притекат на помощ на другарите си. До тогава ние щяхме да сме проникнали дълбоко в лагера им, но броят им щеше да расте и не бе изключено да ни спрът и обкръжат. Тогава щеше да настане истинската касапница, а в нея числеността щеше да е на тяхна страна и хората в тилани, онези стоягите и косите, щяха да бъдат избити. Но ако аз се доберях до брега и започнах да паля корабите им, те щяха да се втурнат натам по тясната ивица суха земя край реката и ако стоте мъже, водени от Леофрик, се присъединяха към мен, можехме да ги удържим достатъчно, за да успее Ода да ги нападне в гръб. Тогава щяха да измрът те, притиснати между моя отряд, войската на Ода, мочурището и реката. Щяха да се окажат в капан точно както Нортумбрийската армия, Приоферуик, може и да стане, рече замислено Ода. Дай ми 50 души, казах. Но искам да са млади. Защо? За да се спуснат бързо надолу по хълма. Ще трябва да тичат и да достигнат корабите преди дътчаните. Ще го направим на зазоряване. Говорех с увереност, каквато всъщност не изпитвах, но той мълчеше. Спечели тази битка, господарю, нарекох го така от уважение към възрастта му, а не толкова към титлата и ще спасиш Уесекс. Алфред ще те възнагради. Той се поколеба още малко и може би мисълта за наградата бе тази, която наклони везните, защото накрая кимна. Ще ти дам 50 души. Равни бе давал много съвети и всичките бяха добри, но сега, полъхван от нощния вятър, се сещах само за един, който бе изрекал при първата ни среща и аз никога не го бях забравял. Никога бе казал той, Никога не се би срещу Уба. 50 мъже бяха предвождани от един от наместниците на Ода, на име Едор. Той изглеждаше корав боец като Леофрик и също като него се беше бил в най една стена от щитове. Носеше меч на кръста, но предпочитаното му оръжие бе касено копие за глигани, за което твърдеше, че е достатъчно тежко и здраво, за да пробие всяка ризница и дори щит. Подобно на Леофрик, той прие идеята ми, без да задава въпроси. Тогава не ми мина и презум, че могат да имат възражение, макар сега. Поглеждайки назад, да съм поразен, че битката при Синоид се е водила съгласно плана на един неопитен 20 годишен младеж. И все пак аз бях лорд, израснал сред войни, бях висок и снажен и имах дръската увереност на човек, роден за битки. Аз бях утрет, син на утрет и внук на утрет, и ние не бяхме удържали Бебанбург, и земите му, хленчейки край ултарите. Ние бяхме бойци. Хората на Едор и екипажът на Хехенгел, воден от Леофрик, се събраха зад източната стена на Синуит, където щяха да чакат, докато призори не видят пламъците на първия кораб. Наредих на Леофрик да бъде от дясната страна, защото там щеше да попадне основният удар, когато оба поведеше хората си срещу нас по край реката. Е дори неговият отряд от дефнаширци се намираха отляво и основната им задача, освен да убиват всеки, когато срещнат на брега, бе да вземат горящи главни от датските огньове и да палят с тях още кораби. Не можем да опожерим всичките, казах им. Достатъчни са 4 или 5. Това ще привлече датчаните като рояк пчели. Жилещи пчели, обади се един глас от тъмното. Да не бидате е страх, попитах презрително. Тях трябва да ги е страх. Техните поличби са лоши. Те смятат, че ще изгубят и последното, което искат, е да се сблъскат с мъжете от дефнашир призори. Ще ги накараме да пищят като жени, ще ги избием до крак и ще ги пратим в датския ад. В това се състоеше цялата ми реч преди боя. Вероятно трябваше да говоря повече, но бях неспокоен, защото се налагаше да сляза от хълма преди всички и то сам. Предстоеше ми да изживея детската си мечта да бъда бродещата сянка. Леофрик и Едор щяха да поведат хората си надолу към реката едва когато видяха пламъците на първия кораб и не успех ли да го запаля, нямаше да има атака. Страховете на Ода щяха да се върнат, датчаните щяха да спечелят, уесекс щеше да падне и Англия нямаше да я има повече. За това сега почивайте, завърших неловко. Има още три или 4 часа до разсъмване. Върнах се обратно на своята наблюдателница и отец Суилибъл дойде при мен, понесъл разпятие, издявано от бедрената кост на вол. Искаш ли Божията благословие? Ме попита. Това, което искам, отче. Отвърнах, е твоето расо. Той имаше хубаво вълнено расо с качулка, боядисано в тъмно в цвят, което веднага съблече и аз го наметнах, скривайки блясъка на ризницата си. И още нещо допълних. На зазоряване искам да стоиш тук. Край реката няма да е добро място за свещеници. Щом ще умират хора, значи и моето място е там. Да не би да искаш утре по това време да си в рая? Не, тогава стой тук. Казах го по-грубо, отколкото възнамерявах, но беше от нерви, защото наближаваше моментът да тръгвам. Все още цареше нощ, ала ми трябваше време, за да се промъкна през датските постове. Леофрик ме изпрати до северните подстъпи на Синоид, които тънеха в сянка. Също така, тук бе най-слабо охраняваната страна на хълма, защото северният склон водеше единствено до мочурищата и до залива Сеферн отвъд. Това няма да ми трябва. Подадох щита си на Леофрик. Само ще ми пречи да се движа. Наперено копеле си ти, Ерслинг, докосна ме пола, я той. Това лошо ли е? Не е господарю, отвърна Леофрик с необичайна сериозност в който и Бог да вярваш, нека бъде с теб. Докоснах чука на тор и го скрих под ризницата си. Щом видиш първите пламъци, доведи хората час по-скоро. Ще дойдем бързо, обеща той. Ако му чурището ни позволи, ще ви позволи, уверих го, нахлупвайки качулката на шлема си. Бях видял датчаните да го прекосяват през деня и знаех, че земята е размекната, но не чак блатиста. Време е да вървя. Леофрик не каза нищо, и аз се спуснах от стената в плиткия ров. Ето, че най сетне щях да се превърна в онова, което винаги бях искал в бродеща сянка. Детската ми мечта сега бе въпрос на живот и смърт, и като погладих дръжката змийски дъх за късмет, се изкатерих от рова. Отначало се движех полуприклекнал, а щом стигнах средата на склона, легнах по корем и запълзях като змия, сливайки се с земята, проправяйки си педя по педя път към мястото между два от догарящите огньове. Датчаните спяха или поне дремеха. Можех да ги видя насядали край жеравата. Щом излязох от сянката на хълма, лунната светлина вече бе достатъчна, за да ме забележат, защото нямах никакво укритие, а тревата бе ниско опасана от овцете. Но аз се движех като призрак, като безшумно пълзящо привидение. Те трябваше само да обърнат глави или да се разходят между огньовете, но не го направиха, защото не чуваха нищо, не подозираха нищо и за това не видяха нищо. Отнеми цяла вечност, в крайна сметка обаче успях да се промъкна между тях, без нито веднъж да ги доближа на по-малко от 20 крачки. А след това вече се озовах в мочурището, където редките туфи ми позволяваха да се движа по-бързо. Пълзях през тинята и плитката вода, и единственият напрегнат миг настъпи, когато подплаших някаква птица от гнездото й. Тя изхвърчава въздуха с тревожен нисък и плясък на криле, което привлече погледите на часовите. Застинах като мъртвец, черен и неподвижен сред разпокъсаните сенки и зачаках, докато наоколо не се възцари пълна тишина. През ризницата ми се процеждаше вода, а аз се молех на Бог Ходър, слепия син, на Один и повелител на нощта, Молех му се да не ме изоставя и дори съжалих, задето не съм му принесъл жертва преди да тръгна. После се сетих за Елдулф, който сега навярно гледаше надолу към мен и се заклех да го накарам да се гордее. Правех онова, което той винаги бе искал, носех неговия змийски дъх срещу датчаните. След като отминах постовете, продължих на изток, към закотвените кораби. Небето на изток още не бе започнало да изсветлява. Движех се бавно по корем. Достатъчно бавно, за да могат страховете да се надигнат у мен. Усещах един мускул, потрепващ в дясното ми бедро. Жажда, която нямаше как да угася, паращо свиване в стомаха. Постоянно докосвах дръжката на змийски дъх, помнейки заклинанията, които е Алдулф, и Брида бяха вложили в него. Никога бе казал равно. Никога не се би и соба, и стукът все още тъмнееше. Пълзях все по-напред, вече съвсем близо до водата, и ако надигнах глава, можех да видя широкия сеферн, чиято повърхност се къдраше под лунната светлина като лист ковано сребро. Приливът се надигаше, стеснявайки калните брегове. В Педрадан сигурно имаше сьомга, помислих си сьомга, която сега щеше да използва дълбоките води, за да се върне обратно в морето. Докоснах отново дръжката на меча, защото точно пред мен вече бе ивицата суха земя, където се извисяваха колибите и пазеше корабната стража. Бъдрото ми пак потрепери и усетих гадене в стомаха, но слепият ходър беше над мен. Охраната на корабите не беше по-нащрек от своите другари в подножието на хълма. И защо трябваше да бъде? Тя се намираше по-далеч от силите на Ода и не очакваше никакви неприятности. Всъщност единствената причина да е тук бе, че датчаните никога не оставяха своите кораби без надзор. Повечето мъже спяха в рибарските колиби, а малцината, останали навън, дремеха неподвижно край тлещите огньове. Само един се разхождаше нагоре-надолу, под високите, увенчани с драконови глави, носове. Изправих се, до сега бях скидугенгън, но вече се намирах на датска територия, отвъд техните стражи, затова свалих расото от гърба си, изтрих калта от ризницата и открито тръгнах към корабите шляпайки с бутушите си през последните метри от мочурището. Когато стигнах най-близкия, оставих шлема си в сянката на корпуса му и зачаках единствения буден пазач да ме открие какво щеше да види той. Един мъж в доспехи, датчанин като него, вероятно ерл и господар на кораб. Облакатих се и вирнах глава към звездите. Сърцето се бе качило в гърлото ми, бедрото ми потрепваше и аз си мислех – че ако тази сутрин умра, поне ще отида при Рагнар в залата за пиршества на Валхала. Вярно, че според някои мъжете, които не са загинали в битка, отиваха не там, а в Нифухайм, ужасният мразовит северен ад, където богинята Хел броди сред мъглите, а змеят Нитхьок пълзи по скованата земя, гризейки талата на мъртвите, но положително мъж, загинал при викингско опожаряване, не влизаше в това число и Рагнар не беше в мрачния Нифухайм. А приодин. Тогава чух приближаващите стъпки на датчанина и го погледнах усмихнато. Хладничко е тази нощ. Наистина, отвърна той. Беше възрастен мъж с прошарена брада и явно задачен от внезапната ми поява, но не и е подозрителен. Всичко е спокойно нататък. Махнах с ръка на север, за да му подскажа, че съм навестил стражите в подножието на хълма. Боят се от нас, така и трябва. Имитирах широка прозявка и се отласнах от корпуса на кораба. Направих няколко крачки, потривайки ръце, сякаш да се сгрея. После се наведох, правейки се, че сега забелязвам шлема си край ръба на водата. Я какво е това? Той се улови на въдицата, пристъпи в сянката и приклекна да го види. А аз извадих ножа си, минах зад него и го забих в гърлото му. Не го прерязах, а вкарах острието дълбоко навътре, като същевременно го завъртях. После блъснах мъжа напред, потапяйки лицето му под водата и го държах така, докато умре от загуба на кръв или се удави. Това отне е дълго време, по-дълго, отколкото очаквах, но хората са трудни за убиване. За миг се оплаших, че шумът може да привлече вниманието на останалите, но най-близкото огнище беше на 50 на крачки от нас, а плискането на малките вълнички бе достатъчно, за да заглуши предсмъртната му агония. Така той умря, без никой да разбере, с изключение на боговете, които гледаха отгоре. Щом душата му отлетя, извадих ножа от гърлото му, взех шлема си и се върнах обратно при носа на кораба. И чаках там, докато изгревът не освети хоризонта. Чаках, докато източният тръп на Англия не се опаса от сребриста ивица. И часът настъпи. Отидох небрежно до най-близкия огън. Около него седяха двама мъже. Уби един. Припявах си тихичко, после втори и трети, уби четвърти и пети и продължавай нататък. Това бе песен на гребците, която често бях чувал на борда на летящата усойница. Скоро ще ви освободят от поста. Подметнах приветливо на мъжете, а те ме зяпнаха очудено. Не знаеха кой съм, но също като онзи, когато бях убил, не се отнесоха подозрително, макар и да говорех езика им с английски акцент. В датската войска имаше много английски наемници. Добре, че нощта мина спокойно. Казах и се наведох да взема една пламтяща главня от огъня. Егил е забравила един нож на кораба, обясних. Егил бе достатъчно разпространено име сред датчаните, за да не предизвика съмнение, и те само гледаха подиреми, докато се опътвах към съдовете, предполагайки, че ми е нужна светлина, за да потърси оръжието. Подминах колибите, кимнах на трима бойци, които почиваха край друг огън и продължих да вървя, докато не стигнах средата на редицата от акустирали кораби. Там, подсвирквайки си безгрижно, се изкачих по късата стълба, водеща към носа на един от тях, скочих на палубата и си проправих път между скамейките на гребците. До някъде се опасявах, че ще заваря на борда за спали хора ала по тумбестото дъно се чуваше само тихото топуркане на плъхове. Приклекнах по средата, където бяха струпани веслата и пъхнах горящото дърво под тях, но ми се стори, че това няма да е достатъчно, затова с ножа си издялах малко тънки стружки от най-близката скамейка. Когато се събраха една-две шепи, ги изсипах върху пламъка и той лумна на часа. Нарязах още стружки и подредих дръжките на веслата така, за да пропускат достатъчно въздух. Никой не ми подвикна от брега. Ако някой гледаше, щеше просто да реши, че търся нещо по палубата, а огънят още не се бе разгорял до толкова, че да предизвика тревога. Но бързо се разрастваше и аз знаех, че разполагам с много малко време. Прибрах ножа и безшумно се спуснах през отсрещния борт в ледената Педредан. Без да мисля какво ще причини водата на ризницата и оръжията ми, газех в нея до кръста зад кърмите на корабите докато накрая не подминах и последния и не се озовах на мястото, където си вобрадият труп продължаваше леко се полюшва на вълните. Тук зачаках, чаках и чаках, а нищо не се случваше. Мина ми през ум, че огънят може да е огаснал. Стоях и треперех от студ, докато сивата ивица на изток бавно изсветляваше. После внезапно се разнесе гневен вик – Излязох от сянката и видях датчаните да тичат към пламъците, които се извисяваха високи и ярки над запаления от мен кораб. Докато те се суетяха край него, отидох до изоставеното им огнище на 50 на крачки в страни, сграбчих друга главня и без някой да ме види, и я метнах във втори кораб. Тогава прозвуча рок, после отново и отново, давайки сигнал за тревога. Знаех, че хората на оба всеки момент ще се появят от своя лагер край Кантуктон. Затова отнесох и последно разпалено дърво до корабите, пъхнах го, изгаряйки дланите си, под купчи на весла и после отново нагазих в реката, за да се скрия в сенките на корпусите им. Рогът продължаваше да тръби. Мъжете се изсипваха тревожно от рибарските колиби, бързайки да спасяват флота си, а други се задаваха тичешком от към лагера на юг, и така датчаните на оба попаднаха в нашия капан. Виждаха, че съдовете им горят и се притичаха на помощ. Носеха се в безпорядък. Мнозина от тях, невооръжени, с единствената мисъл да угасят пламъците, които бързо обхващаха такелажа и хвърляха зловещи сенки по брега. Аз стоях скрит, но знаех, че Леофрик е видял сигнала ми и сега всичко опира до бързината. Бързината и благосклонността на предачките, благословията на боговете. Датчаните усърдно гребяха вода с щитовете си и я изливаха върху първия подпален кораб, когато прозвуча нов тревожен вик. Явно бяха видели Леофрик, който бе преминал линията на часовите, избивайки ги пътем, и бе навлязал в мочурището. Подадох се от своето укритие зад издутия дървен корпус и действително зърнах стотени бойци да приближават. 30 или 40 датчани се спуснаха насреща им от юг, още в неведение за случилото се – но после пламъците попаднаха в полезрението им и ги обзе паника. За тях бе пожарът, пред тях врагът, а останалите им другари още се намираха на стотина крачки разстояние. Разбрах, че боговете за сега са на наша страна. Измъкнах се от водата. Хората на Леофрик вече излизаха от мочурището и се разнесе звънът на първите уражия. Екипажът на Хехенгел обаче имаше числено превъзходство и шепата датчани скоро паднаха, посечени от брадва или меч. Англичаните отначало ме взеха за враг, но аз им извиках името си, навеждайки се да взема щита на един убит. Наредих на бойците на Едор да продължат да палят корабите, докато моят екипаж оформи стена от щитове, преграждайки ивицата суха земя. После настъпихме напред. Настъпихме срещу армията на Уба, която едва сега осъзнаваше, че е нападната. Докато крачехме рамо до рамо, от една от колибите изкочи жена. Изпищя при вида ни и хукна нагоре по брега към датския лагер. Там един мъж гръмко раздаваше команди, строявайки хората си насрещани. Едор, извиках, знаеки, че ще се нуждаем от всичките си сили, и той се присъедини с отряда си към нас, уплътнявайки редиците ни. Образувахме здрава стена от щитове, но бяхме едва стотина срещу цялата датска войска. Сред нея цареше безпорядък. Това обаче нямаше да трае дълго. Затова вдигнах с надежда очи към синуит. От хората на Ода още нямаше и следа, но те щяха да се появят. Със сигурност щяха да се появят. После Леофри кревна да застъпим щитовете си и ръбовете от липово дърво затракаха един в друг. Прибрах змийски дъх в ножницата и извадих жилеща оса, стената от щитове. Това е ужасно място. Бе казал баща ми, който се беше сражавал в седем такива, за да загине в последната. Никога не се бий срещу Оба, бе казал Рам. Зад нас горяха корабите, а пред нас се носеше обезумялата тълпа датчани, жедуваща за мъст. И в това бе тяхната гибел, защото не образуваха стегнат строй, а връхлетяха като глутница, побеснели кучета, с единствената мисъл да ни избият, сигурни, че ще успеят да го сторят, защото бяха викинги, а не западносаксонци. Подготвихме се за удара и аз видях насреща си мъж с нашарено от белези лице, от чиято уста хвърчаха слюнки, докато крещеше. Тогава ме обзе спокойствието на битката. Изведнъж нямаше вече парене в стомаха, нямаше сухота в устата, нямаше конвулсивно потрепващи мускули, а само магично спокойствие. Аз изпитвах щастие. Изпитвах също и умора, защото не бях мигнал цяла нощ. Бях премръзнал, и мокър до кости, но внезапно се почувствах неуязвим. Чудно нещо е спокойствието на битката. Нервността се стопява, страховете отлитат в небитието, всичко става бистро и ясно като кристал, а врагът е толкова бавен, че няма никакъв шанс. Отместих щита си вляво, поемайки удара от копието на белязания, изнесох жилеща оса напред и нападателят ми се наниза право върху нея. Усетих как цялата ми ръка се разтърсва. Докато острието проникваше в него. И веднага я завъртях, изтегляйки я нагоре и навън, прерязвайки кожената броня плата и вътрешностите. Кръвта му бликна топла върху студения ми умрук, а той изпищя, лъхайки ме на вкиснало пиво. Саборих го на земята с тежкия метален център на щита, стъпих върху чатала му и го доубих с жилеща оса в гърлото. Друг противник беше от дясната ми страна, блъскайки с брадва по щита на съседа ми. Убих го лесно с удар в шията и отново настъпихме напред. Една жена с разпуснати коси връхлетя срещу мен, размахвайки копии. Ритнах я зверски в корема, после стоварих щита върху главата и тя падна, пищейки, в едно от догарящите огнища, където косите й пламнаха като талаш. Екипажът на Хехенгел беше с мен и Леофрик ревеше с пълен глас да се убива, и то бързо, сега бе нашия шанс да унищожим колкото се може повече от датчаните, нападнали ни в такова лекомислено безредие. Това бе касапска работа работа за здрава стомана, за брадва и меч, и скоро над 30 врагове се въргаляха мъртви, а 7 от корабите горяха, като пожарът се разрастваше с поразителна бързина. Строй се! стена от щитове разнесе се команда от среща. Светът вече бе светъл. Слънцето всеки миг щеше да се покаже над хоризонта. Най-северните кораби представляваха пламтяща пещ. Сред пушека се извисяваше драконова глава с проблясващо златно око. Над брега пищяха чайки. Някакво куче тичеше с квичене край реката. Една мачта падна, хвърляйки в сребристия въздух облаци от искри, и тогава датчаните започнаха да се подреждат, да организират редиците си, готвейки нашата смърт. Видях как се издига триъгълният гарванов флаг, възвестяващ, че оба вече е тук, дошъл, за да пролее кръвта ни. Стена от щитове. Извиках и това бе първият път, когато давах тази заповед. Стена от щитове. Бяхме разпокъсали строя, но сега бе моментът да сме плътно един до друг. Щит до щит. Срещу нас имаше стотици датчани, готови да ни смажат. Ударих жилеща оса по металния ръб на щита си. Те идват. За да умрат, изкрещях. Идва да ги изкормим. Идва да ги нанижем на мечовете си. Хората ми нададоха дружен вик. Бяхме влезли в боя стотина, но половин дозина бяха паднали при първия сблъсък. Останалите напираха за схватка, макар врагът срещу тях да бе пет или шест пъти по-многоброен. Леофрик поде старата бойна песен за Хега, ритмична и сурова, разправеща за битките водени от дедите ни срещу хората, владели Британия преди нашето идване. Сега ние отново се сражавахме за своята земя и някъде зад мен самотен глас произнесе молитва. Обърнах се и видях отец Уилибълт с копие в ръце. И смях се на неговото непокорство. Смях в боя. На това ме бе учил Рагнар да получавам радост от битката. Радост от утрото, защото слънцето вече се бе показало, изпълвайки небето със светлина, Прогонвайки мрака отвъд западния ръб на света. Заблъсках жилеща оса по щита си и звукът заглуши виковете на датчаните. Знаех, че атаката ще е тежка, но трябваше да удържим до идването на Ода. Разчитах на Леофрик да брани десния фланг, откъдето врагът със сигурност щеше да се опита да ни обкръжи, нагазвайки в мочурището. Ако имаше пробив, той щеше да дойде оттам. Лявата ни страна бе подсигурена от реката и пламтящите кораби. Приготви се, изкомандвах, и ние докоснахме щитовете отново, защото датчаните настъпваха и аз знаех, че ще нападнат без миг колебани. Ние бяхме твърде малко, за да ги оплашим, и нямаше нужда да събират кураж. Трябваше просто да дойдат. И те дойдоха. Плътни редици от мъже, щит до щит, блестейки на утринното слънце с наточените остриетата на оръжията си. Първи полетяха копията и метателните брадви, но ние от първия ред коленичихме, заслонявайки се зад щитовете, докато вторият издигна щитовете си над нашите. Ударите, стоварили се отгоре им, бяха силни, но не причиниха вреда. После чухме бойния вик на врага, усетихме последно трепване на страха и сблъсъкът на стъпи. Трясък на щит срещу щит, при който дръжката на моя ме удари в гърдите, викове на ярост. Копия между глезените ми, замахване с жилеща оса, блокирана от врага. Писък от лявата ми страна, издигаща се над главата ми брадва. Приведох се, настъпих копието, класнах напред щита и нанесох нов удар с сакса в брадатото лице, което се изви на страни, с уста пълна с кръв от разкъсаната буза. Направих половин крачка напред и ръгнах отново. По шлема ми се плъзна меч и ме тупна по рамото, докато нечия ръка рязко ме дръпна обратно, защото бях нарушил строя. Датчаните ревяха, напираха, сечаха и първата стена, която подадеше, щеше да бъде стената, обречена на гибел. Знаех, че отясно Леофрик изпитва страховит натиск, но нямах време да погледна или да му помогна, защото мъжът с разпраната буза блъскаше по щита ми с брадва, мъчейки се да го направи на трески. Смъкнах го рязко надолу, осуетявайки поредния удар – и за втори път рязнах лицето му с жилеща уса. Острието изтърга по кост, рукна кръв и аз блъснах с щита. Мъжът се олюля, но бе тласнат напред от своите, напиращи зад гърба му. Сега вече саксът го улучи в гърлото и от прекъснатия му гръклян бликнаха и мехури. Той падна на колене, а другарят му зад него удари щита ми с копие, което го проби и заседна там. После се препъна в падналия и мъжът от дясната ми страна го удари в главата с ръба на щита си, докато аз го ритнах в лицето и го довърших с сакса. Един датчанин издърпа копието от щита ми и понечи да ме наръга с него, но бе посечен от друг от моите бойци. Прииждаха още датчани и ние започнахме да се огъваме, защото те вече бяха в мочурището и заплашваха десния ни фланг. Леофрик обаче успя да отстъпи плавно, без да разваля строя, докато горящите кораби не се озоваха зад нас. Усещах жегата на пожара и си помислих, че тук вече ще намерим смъртта си. Ще умрем с мечове в ръце и пламъци зад гърбовете. Замахнах яростно по един червен обрат, датчанин, мъчейки се да разсека щита му. И да мъжът от дясната ми страна бе паднал на земята, си сипани през кожената броня вътрешности. Червенобрадият идваше тъкмо оттам и аз замахнах с жилеща оса към лицето му, поех с щита удара на неговата брадва и викнах на хората си да запълнят пролуката в строя. После се приведох и разсякох сухожилието на глезена му, докато в същото време едно копие го улучи в главата. Ревнах с всички сили, за да окоръжа своите, но вече нямаше място, където да се бием, нито дори да виждаме. Само една рамжаща маса от мъже, сечащи и ръгащи, кървящи и умиращи. И тогава дойде Ода. Той бе чакал, докато дътчаните се скупчат край речния бряг, докато започнат да се блъскат едни други в стремежа си, да ни достигнат и убият. И тогава бе спуснал по склона на Синоид своята армия, която връхлетя като гръм, настръхнала от брадви и мечове, коси и копия. Датчаните нададоха предупредителни викове и аз почти веднага усетих натискът на моя фронт да отслабва, когато най-задните им редици се обърнаха за да посрещнат новата заплаха. Забих жилеща оса дълбоко в рамото на най-близкия враг, но той се извъртя и я измъкна от ръката ми. Тогава извадих змийски дъх и викнах на хората си да избият копелетата, защото днес е нашия ден и един ни дарява победа. Сега трябваше да вървим напред, да леем кръв, да не спираме. Равн ме бе учил да се пази от мъже, обичащи битките, и че само един на трима или четирима е такъв, докато другите се бият по принуда. Според мен обаче, надали и един на 20 е подобен войн. Тези хора са най-опасните, най-изкусните, онези, които женат души и всяват ужас у врага. Аз бях такъв и в този ден, край горящите кораби и край реката, която течеше червена срещу надигащия се прилив, оставих змийски дъх да запее своята гибелна песен. Не помня почти нищо, освен яроста, ликуването на клането. Това бе мигът, възпяван от скалдовете, повратът на битката, водещ към победа. И ето, че коражът на датчаните в миг си изпари. Те вече мислеха, че печелят, че са ни притиснали до горящите кораби, че малко остава да пратят жалките ни души в отвъдното. А вместо това войската на Дефнашир се стовари отгоре им като буря. Напред! Извиках аз за Оесекс, ревна Леофрик и размаха с нова сила брадвата, посичайки хората като снопи, докато отдалечаваше екипажа на Хехенгел от заревото на пожара. Сега датчаните заотстъпваха, мъчейки се да ни избягат и ние можехме да подбираме своите жертви. Змийски дъх бе науморим в този ден. Блъсване с щита, тъй че противникът да изгуби равновесие, поразяващ удар с меча, пронизване на поваление в гърлото, после нататък към следващия. Съборих поредния датчанин в димящата жарава на един от огньовете, убих го, докато пищеше за милост, и видях, че някои от тях се устремяват към корабите, надигнати от прилива, но оба все още се биеше. Той извика на хората си да построят нова стена от щитове, да защитят флота си и такава бе силата на коравата му моля, на изгарящия му гняв, че те го послушаха и се строиха. Атакувахме ги яростно с порой от удари и отново мястото бе тясно, изпълнено с пъшкане и ръмжене, борба в която усещаш вонящия дъх на противника. Но този път датчаните бяха тези, които отстъпваха крачка по крачка под напора на силите на Ода, обединени с моите, но оба се държеше. Гвардията му бе плътно около него, сплотена под гарвановия флаг и с всеки момент, в който той успяваше да ни удържи, нов викински кораб се отделяше от брега. Сега целта му бе единствено да съхрани колкото се може повече съдове и хора, да позволи поне на част от армията си да избяга, да се спаси от това менгеме от щитове и желязо. Шест датски кораба вече гребяха навън към залива Сефърн, а други бързо се пълнеха с хора. Изкрещях на бойците около мен да стигнат до тях, да ги изколят, но място за маневриране нямаше, само хлъзгава от кръв земя, сечащи остриета и притиснати щитове, изпод които ранените изпълзяваха съседни сили в страни. И тогава с наистов рев. Оба се вряза в нашата редица с огромната си бойна брадва. Помнях как бе сторил това Крейгевеск, когато изглеждаше, че потъна сред тълпата от врагове, докато всъщност ги убиваше. Сега оръжието му описваше същите пагубни кръгове, освобождаваше място, докато датчаните следваха своя лидер, решил сякаш да спечели сам тази битка, да си завоюва име, което да остане завинаги вписано в аналите на неговия народ. Безумието на сражението го бе обзело изцяло. Руническите пръчки бяха забравени и обал от Бруксон изковаваше своя собствена легенда. Още един мъж падна, съсечен под брадвата му, и той изрева кръвожадно, докато датчаните настъпваха зад него, заплашвайки да разкъсат строя ни напълно. Виждайки това, разбутах хората си, приближих до мястото, където той вилнееше и го извиках по име. Нарекох го миризлива фашкия и кози син, а той се обърна, и ме изгледа с подивелите си очи. Ти и стърсак проклет, израмжа, и бойците наоколо неволно му сториха път, когато пристъпи към мен с оплисканата си в кръв ризница, на щит, вдлъбнат от удар шлем и червена до дръжката брадва. Вчера, казах, видях един гарван да пада. Лъжливо копеле, отвърна той и брадвата му описа свистяща дъга. Посрещнах я щита и ударът и беше като ритник на кон. Той я е измъкна, оставяйки голяма дупка в щита ми, през която можех да видя светлината на раждащия се ден. Гарван, повторих, да пада от ясно небе. Курвенско изчадие. С тези думи, брадвата се стовари отново и щитът я пое, ставайки почти на трески. И докато падаше, викаше твоето име. Английска отрепка, изкрещя той и замахна за трети път. Сега аз отстъпих назад и опитах с мийски дъх да съсека дясната му ръка, но той беше бърз, Бърз като змия и я отдръпна точно на време. Още отравн знам, че ще те убие. Той ми го предсказа. Сънувал как в ямата на один, сред кръвта на жертвите, пада гарвановият ти флаг. лъжец. Той се хвърли напред, опитвайки се да ме повали с теглото и зверската си сила. Посрещнах го щит срещу щит и замахнах от високо с змийски дъх, обаче острието се плъзна по шлема му и трябваше да отскоча назад миг преди брадвата да профучи през мястото, където се намираха краката ми. Успях да протегна ръка и да го улуча с върха на меча в гърдите, но в удара ми нямаше сила и плетената му ризница го спря. Той развъртя брадвата отново, мъчейки се да я впие в корема ми, но аз успях да се предпазя с останките от щита си. И двамата отстъпихме назад. Трима братя, казах, и от тях само ти си още жив. Предай поздравите ми на Ивар и Халфдан. Кажи им, че утрет Рагнарсон те е пратил при тях. Копеле! Пристъпи напред той, вдигайки брадвата за съкрушителен страничен удар, предназначен да раздроби гръдния ми кош. Но спокойствието отново се бе спуснало над мен. Страхът бе отлетял, отстъпвайки място на радостта от битката. Блокирах го и пуснах дръжката на щита, тъй че изпочупаните парчета метал и дърво останаха закачени за тежкото му острие и на свой ред замахнах. Веднъж два пъти уловил с две ръце змийски дъх с всичката сила, придобита от дългите дни зад греблата на Хехенгил. Отласнах го назад, струшавайки щита му, а той понечи пак да вдигне брадвата, върху която още се поклащаха части от моя щит, но се подхлъзна. Беше стъпил върху разпилените вътрешности на един труп и залитна в страни. Аз използвах мига, преди да си възвърне равновесието и го промуших свърха на меча през ризницата, точно над сгъвката на лакътя. Ръката му, държаща оръжието, увисна безсилно. Нададох вик и змийският дъх се стрелна отново, рязвайки го през устата. По брадата му рукна кръв и той вече знаеше, че наистина ще умре, ще види братята си в залата за пиршества, при все това не се предаде. Дори пред лицето на смърта опита да ме блъсне с щита си, но аз бях твърде бърз, твърде възторжен и следващият удар попадна в шията му. Той се олюля, докато кръвта се процеждаше между брънките на ризницата му и ме погледна, мъчейки се да остане прав. Чакай ме във Валхала, Рлуба, казах. Той падна на колене, без да откъсва очи от мен. Опита да проговори, но не успя и аз му нанесох убийствения удар. А сега ги довършете. Кресна лорд Ода и мъжете – наблюдавали до момента двобоя, нададоха триумфиращи викове и се спуснаха върху врага. Сред датчаните, мъчещи се да достигнат до своите кораби, цареше паника. Някои хвърляха тичешко оръжията си, полните се просваха на земята, преструвайки се на мъртви, а селени са сърпове и коси устройваха клане над тях. Жените от хълма Синоид вече бяха в датския лагер, грабайки и убивайки. Аз коленичих до оба, Изключих окървавения му и умрук върху дръжката на бойната брадва. Лек път към залата за пиршества. Промълвих. Той още не бе мъртъв, но умираше, защото последният ми удар бе пронизал дълбоко шията му. После цялото му тяло се разтърси. От устата му излезе гъргорещ звук, а аз продължавах да стискам здраво пръстите му, докато свърши. Още дозина кораби, претъпкани с дътчани, успяха да избягат, но останалият им флот падна в наши ръце. Малцина от враговете достигнаха горите, където скоро бяха изловени, другите бяха пленени или мъртви. Гарвановият флаг стана трофей на Ода. Ние празнувахме победата и отец Уилибалт, сукървавено копие, танцуваше от радост. Взехме коне, злато, сребро, роби, жени, кораби, оръжие и брони. А аз вече имах зад гърба си първата истинска стена от щитове. Лорд Ода беше ранен, една брадва бера сякла шлема му и засегнала черепа. Бяха го внесли в една от малките селски къщи и той лежеше, едва дишайки с покрито от спечена кръв, чело, пребледняло лице и притворени очи. Аз го виждах, но той не ме виждаше, не можеше да проговори, вероятно дори не ме чуваше. Разбутах молещите се край леглото му свещеници, коленичих до него и му благодарих, задето да е повел битката срещу датчаните. Синът му, Видимо невредим и дръскотина по бронята, ме гледаше от сумрачния отсрещен ъгъл на стаята. Изправих се и отидох до него. Гърбът ме болеше, а ръцете ми трепереха от умора. Отивам в Кридиантон, казах. Ода младия, само свира мене, сякаш да покаже, че не го е грижа къде отивам. Приведох се и излязох през ниската портичка. Отвън ме чакаше Леофрик, който ме посрещна с думите. Не отивай в Кридиантон. Жена ми и синът ми са там. Но Алфред е фексансестър. Е и онзи, който му отнесе веста за тази битка, ще получи почестите. Тогава иди ти, казах. Датските пленници искаха да погребат Оба, но Ода младия бе наредил тялото да се разчлени, а късовете да се оставят на птиците и дивите зверове. Това още не бе сторено, само голямата бойна брадва, която бях сложил в ръката му, липсваше и аз съжалих, защото я исках за себе си. Държах обаче той да получи достойно отношение. Затова позволих на неговите сънародници да му изкопаят гроб и да му дадат последни почести. Ода не ми се противопостави. Когато всичко приключи, поех на юг заедно с двайсетина от своите хора. Яздехме на коне, взети от дътчаните. Връщах се при своето семейство. Днес, толкова години след битката при Синоид, имам свой арфист. Той е старо елсец, сляп, но много изкусен. Обича да пее за своите предси, за подвизите на крал Артур и за това как той убивал англичаните, но само когато си мисли, че не го чувам. Иначе реди поеми за мен, изпълнени с безочливи ласкателства, писани от моите поети, които ме величаят като утрет поразяващия меч. Утрет смъртоносния или утрет всемилостивия. Понякога виждам слепеца, тихо да се подсмихва и неговият скептицизъм ми е повече по душа, отколкото лигавото подмазвачество на поетите. Но през 877 година още нямах нито поети, нито музиканти. Бях един младеж, вмирисан на кръв и зашеметен от битката и стената от щитове. И все пак, докато яздехме на юг, през хълмовете и горите на Дефнашир, си мислех за музика. Всеки лорд има арфа в голямата си зала. Като дете, преди да отида при Рагнар, Понякога сядах край арфата в залата на Бебамбург, заинтригуван как струните си влияят една на друга. Ако подръпнеш една, другите също издават тих акорд. Пак ли си пилееш времето, момче, израмжа баща ми веднъж, когато ме видя. Навярно е бил прав. Но в онзи пролетен ден на 877, а аз изпомних за арфата от детството си и за онова потрепване на струните. Разбира се, то не беше музика, а само шум, едва доловим при това, но след битката в долината на Педредан ми се струваше, че и моят живот е съставен от струни и ако докоснех една, то другите, макар и отделни от нея, също щяха да зазвучат. Спомних си за Рагнар младия и се запитах дали е жив, дали и Кертан, убиецът на баща му, е още жив. И ако да, то как ще умре, а мисълта за Рагнар ме наведе на спомена за брида. Оттам пък в съзнанието ми взеха да изникват един подир друг образите на Милдрит, на Алфред и неговата зла съпруга Елсуит, на всички онези хора, които представляваха части от моя живот, струни, опънати върху арфата, наречена Утрет. Макар и отделни, те си влияеха една на друга и всички заедно образуваха музиката на моя живот. Празни мисли, рекох си. Животът е просто живот. Живеем го, после умираме и отиваме в отвъдното. Няма никаква музика, само сляп шанс. Съдбата е неумолима. Какво си се оклюмал такъв? Попитаме Леофрик, Фрик, докато яздахме през долина, изпъстрена с розови цветя. Нали щеше да ходиш в Ексансестър? Отвърнах. Да, но първо ще те придружа до Кридиантун, а после заедно ще отидем в Ексансестър. Е, защо си сериозен като свещеник през пости? Мисля си за арфите. Арфи, и смя се той знаех си, че главата ти е пълна с бръмбари. Докоснеш ли ги издават само шум, но ако знаеш как, ще изтръгнеш от тях музика. Божичко, ти си по и от Алфред, сравнението беше удачно. Алфред бе обсебен от реда, обсебен от задачата да вкара хаоса в русло, което може да бъде контролирано. Стремеше се да го постигне посредством църквата и закона, които всъщност бяха едно и също, докато аз търсех да открия някакъв мотив в нишките на живота и в крайна сметка го открих, но той бе свързан не с Бога, а с хората. С хората, които обичаме. Моят арфист има право да се усмихва, когато пее, че съм утред великодушния, уред от мъстителя или утрет убиеца на мъже, защото вече е стар и е научил онова, което съм научил и аз, че всъщност съм утред самотния. Ние всички сме самотни и всички търсим ръка, която да държим в тъмнината. Въпросът не е фарфата, а в ръката, която свири на нея. Ще хванеш главоболие от толкова мислене. Подметна Фрик. Ерслинг, отвърнах му аз. Милдрид беше добре. В безопасност. Не беше изнасилена. Щом ме видя, се разплака, а аз я взех в прегръдките си, удивен, че съм така привързан към нея. Тя каза, че ме е мислела за мъртъв и се е молила на своя Бог да ме пощади. Отведе ме в стаята, където, по вид в пеленки, лежеше нашият син и аз за пръв път видях Утрет, сина на Утрет, и отправих молитва един ден, той да е законният и едноличен собственик на земите, грижливо обозначени с камъни и диги, с дъбови и ясенови дървета, с блата и море. Аз още притежавам тези земи, заплатени с кръвта на фамилията ни, и ще си ги върна от онзи, който ми ги отне, за да ги дам на синовете си. Защото аз съм утрет, Ръл утрет, утрет от Бебанбург и всичко е съдба, историческа бележка. Забележително е, че крал Алфред е единственият монарх в английската история, удостоен с честа да бъде наречен Велики. И този роман, както и другите, които ще последват, ще се опитат да покажат с какво е заслужил тази титла. Не искам да навлизам в подробности за сюжета, но в общи линии Алфред е човекът, спасил Уесекс в крайна сметка и английското общество от датските нападения, а синът му Едуард, дъщеря му Телфлет и внукът му Етелстан довършват онова, което той е започнал, обособявайки за първи път политическа единица под името Англия. Възнамерявам моят герой утре да участва в цялата история. Алфред бил известен с силната си набожност и склонността към често боледуване. Една скорошна теория предполага, че е страдал от болестта на Крон, предизвикваща остри коремни болки, както и от хронични хемороиди. Научаваме тези подробности от една книга, писана от човек, който го е познавал много добре. Епископ Асер навлязал в живота му след събитията, описани в настоящия роман. В момента тече научен дебат дали епископ Асер действително е автор на въпросното животоописание или то е било подправено 100 години след смъртта на монарха. И аз съм напълно некомпетентен да преценя аргументите на спорещите страни, но дори да е фалшификат, то съдържа силен привкус на истина, предполагайки, че онзи, който го е писал, действително е знал много за Алфред. Авторът, не ще и дума, се стреми да го представи в бляскава светлина, като войн, учен и християнин, но не премалчава и младежките прегрешения на героя си. Алфред, разкрива ни той, не бил в състояние да се въздържа от плътски желания. Докато милостивият Бог не го направил достатъчно болен, та да устои на изкушението. Дали Алфред е имал незаконен син на не име Осферт е спорно, но изглежда доста вероятно. Най-голямото предизвикателство, пред което е изправен Алфред, е инвазията в Англия от датчаните. Някои читатели могат да останат разочаровани, че в романа те биват наричани северни хора или езичници. Обаче рядко са описвани като викинги. В това съм следвал примера на ранните английски писатели, които са страдали от датчаните, но рядко използват думата викинг, защото тя носи смисъл по-скоро на действие, отколкото на народ или племе. Да бъдеш викинг означава да правиш набези, а датчаните, които се бият срещу Англия през 9 век, макар и несъмнено да са ги правили, са били по-скоро нашественици и окупатори. Те са обгърнати и от много измислена образност, елементи от която са рогатия член, берсеркът и ужасната екзекуция, наричана разперен орел, при която ребрата на жертвата се разтварят, излагайки на показ белите дробове и сърцето. Тя очевидно е по-късно изобретение, както и образът на берсерка, обезумелия, гол войн, съсичещ враговете в яростно изтъпление. Яростни войни, безспорно е имало, но липсват свидетелства и с бойните полета редовно да са се появявали побеснели нудисти. Същото въжи и за рогатия шлем, за който няма и грам историческо доказателство. Викингските войни са били твърде разумни, за да поставят върху шлемовете си чифт стърчащи издатъци, които само биха улеснили събарянето им от врага, жалко е да се изоставят емблематичните рогати шлемове, но, уви, те не са съществували. Нападенията над църквата от страна на датчаните са добре документирани. Нашествениците не били християни и не виждали причина да щадят храмове, манастири и метоси при своите атаки. Още повече, че тези места често притежавали значителни богатства. Дали съгласуваният погром над северните обители действително се е случил, е спорен въпрос. Източникът е много по-късен, летопис от 13 век. С автор Роджер Уендувър. Но сигурното е, че много епархии и манастири са изчезнали по време на нашествието, което не е било просто пореден голям набег, а преднамерен опит за изкореняване на английското общество и неговата замяна с датска държава. Ивар Безкосния, Оба Халфдън, Гутрум различните крале, племеникът на Алфред, Етелуолт, Лорд Ода и всички старейшини, чието имена започват се, са съществували. Алфред би следвало да се пише по-скоро Елфред, но предпочетох изписването, с което е известен днес. Не е сигурно как е умрял Едмунд, кралят на източна Англия, въпреки че със сигурност е убит от датчаните. А едно древно изображение на бъдещия светец действително го представя надупчен със стрели, като свети Себастиан. Рагнар и Утред са измислени образи, макар семейство си име утрет наистина да е държало замъка Бебанбург. Сега Бамбаро по-късно през англосаксонския период и тъй като се падам техен потомък, реших да им дам това вълшебно място малко по-рано от историческите анали. Повечето от значимите събития наистина са се случили на падението над Йорк, обсадата на Нотингъм, атаките над четирите кралства. Всички те са записани в англосаксонската хроника или в животът на крал Алфред от Асер, които взети заедно, са основните източници за периода. Използвал съм тези източници, а също съм се консултирал с множество вторични произведения. Животът на Алфред е забележително добре документиран за периода, като някои от документите са писани от самия Алфред, но дори и така, както казва професор Джеймс Кембъл в своето есе за краля, стрелите на прозрението трябва да носят оперението на догадките. Както и подобава на автор на исторически романи, не съм се скъпил от към оперение, но при все това съм се старал, доколкото е възможно, действието да почива на реални събития. Окупацията на Уерхам от Гутрум, размяната на заложници, съответно нарушаването на примирието и избиването на заложниците, окупацията на Ексетър, както и загубата на значителна част от датската флота в голяма буря в залива Дърлстън край днешния град, Сонич са реални исторически факти. Единствената по-сериозна промяна, която направих, бе да изтегля смъртта на Уба с една година напред, за да може в следващата книга утре да се намира на друго място. А също, убеден от аргументите в книгата на Джон Педи Алфред, Кралят войн. Преместих самото събитие в Канингтън, Съмърсет, вместо на традиционното му място в Каунтис Барихет, Северен Деван. Алфред е владетелят, съхранил идеята за Англия, затвърдена по-късно от сина, дъщерята и внука му. В момент на голяма опасност, когато английските кралства са застрашени от заличаване, той дава опората, позволила на англосаксонската култура да оцеле. Неговите постижения са много по-големи от това, но историята ни още е далеч от своя край, тъй че утре те първа ще се сражава отново.